Хело, пичове, здравейте на всички! Добър вечер, приятели, скъпи зрители, драги слушатели, радиомечтатели! Отново сте с нас. Огрекаст, вашите любими подкастъри. Тая вечер, освен моя вер, Нюк, който му видите е там, здрасти, ваце. Здравейте, здравейте на всички. Имаме много мега турбо спешъл гости. Ма много супер специални, това са най-специалните гости, които мога да иска някой водещ да има, именно нашите приятели Пауър и Елвин от отбора на New Stars. Здрасти, пичове! Здрасти, здрасти. Здрасти. Как сте? Как сте тази вечер? Добре ли се чувствате? Супер. Доста добре, да. А, така. Може да се каже. Мечта, мечта. Да дрим. Много се радвам, между другото, че приехте нашата покана да дойдете да участвате в нашия скромен подкаст, защото определено мисля, че ще им е интересно на хората. От доста време не сме имали гости. Ако трябва да съм откровен. И мисля, че е крайно време сега покрай Game Ninja-та, покрай всички тия неща, които се случват на българската сцена, да продължим, разбира се, с български гости, които да ни радват малко с нещата, да ни така въведат в това какво се случва и какво не се случва. Защото не да си говорихме с Денди, с Ice, да, с да. И те няма какво да кажат, просто те си изчерпани. Това е бити карта. Така е. Така е, добре, момчета, дайте да почнем малко по-отдалече. Представете се. Айде, Пауър, ако искаш, започни ти. Аз съм Емил Добрев, Пауър. И играя за New Stars, първа позиция. Кери съм капитан. От колко време играш Дота? Не, близо 10 години, предполагам. Може и повече, да. Ти си доста така от старите пушки. Да, още от Гарена. Дори от Хейдов. Там точно се чува. Ти си баш от олдскула. Хейдов, да. беше голяма грубиянщина там. Терорист, имаше един стария билкар. Много ни биеше. Я, аз го знам този стария билкар. Ето. То беше баси майката. Дали не играше в Орион само. Щеше да е прекалено добро, ако беше. Лондроид, брато, Лондроид по-скоро. Добре, Елвин, давай, заповядай, приятелю, представи си и ти за нашите зрители. Аз съм Огнян Фотев, играя сапорт за New Stars, четвърта позиция. От Бургас съм, уча в София. Играя Dota и аз още от Head Off-а. И това е общо взето. Направо респектирате ме, момчета. Това е, не знам, супер, супер стари пушки са се събрали тук, такива новаци като мене, айде Ники и той, нали, разцъква от отдавна, ама аз игра, да, тази игра беше години. Беше по една-две игри на ден сега. Няма значение, пак в нещата си бил. Уж, ма колко съм бил, не знам. Абе, пичо, знаете ли какво, я искам само да направя един много тънък канал, сме тук, докато... Докато още не сме почнали баш с супер сериозните разговори, искам само да вметна на всички, че от днес вече мога да се похвалиме с спонсорство. Имаме нови партньори в лицето на Kingston HyperX, които чакай вие. Е така, виждали се? Добре, и да се вижда и да не се вижда, това е новите ни слушалки, чакайте да покаже както направи Ники. Да, най-много така поговорим на HyperX, че така се свързаха с нас и решиха да ни спонсорират и да ни помогнат с нашето развитие и да ни дарат тези чудесни слушалки HyperX Cloud. Честито. Да, да, ме си, чакай, че... Да, да, чакай, че аз тук се сапнах. Да, нещо се спейсаутнахме малко. Мене аз... скапания стол ми се щупи нещо. Както и да е. Не се ядосвам. Добре, така след това кратко лирическо отклонение. Дайте все пак да подходим по-сериозно малко към нещата. Момчета, разкажете малко повече за вашия отбор. Ако искате, нека първо единия да каже, после другия да каже как тръгнаха нещата, откъде започна всичко за вас, от кога играете заедно, защото знам, че вие двамата специално по-отодавна цъкате заедно от, нали, от колкото съществува New Stars. Да, всъщност това беше след
Балканското първенство, където Пауъра, нали, добави Ванко, ние с него бяхме в един отбор тогава, с адмирал Ванко, трябва да го знаете някак. Да, знаем. Да, и нали, му каза, че му трябва офлейнер и сапорт, и оттам аз отидах да играя. Играхме на втората аматьорска лига заедно и оттам после останахме само аз и Пауъра. И така, аз и Пауъра плюс 3, после Тонито Енерджи, който е. Той всъщност отдавна играе с Пауъра, обаче той на периоди 4-5 месеца играе, после 4-5 месеца не играе. И сега той дойде с нас, нали, да играе, и ни трябваха още два играча. И стана така, че Емо ги намери по случайност и така се сформира отбора. Няколко дена преди турнира. Тоест вие не сте, в смисъл такъв, за New Star става въпрос, не сте някакъв отбор, който специално се е сформирал известно време преди турнира да тренирате и да се подготвяте? Не, само аз и Емо където играехме, да. Само аз и Пауъра където. Не, всичко стана покрай турнира като цяло. Значи това ви събра, а как върват нещата за момента в отбора ви? Доволни ли сте от това, което се случва? Тренирате ли? Разбирате ли се? Да. Кажи Пауъра. В смисъл, трениране силно казвам, играем по 4-5 игра на ден. Но ще видим, за напред ще видим какво ще стане. Имате амбиция да продължите с този състав? Е, определено. Аз да, за тях не знам, не съм ги питал все още, но принципно идеята беше само за този турнир, но ще видим какво ще стане. Ако се справим добре, може и за напред. Продължим да играем. Дано, стискаме палци, определено аз. Това нещо, което го споменах, между другото, на Пауър го казах при подготовката за това предаване. Задръжте се, защото определено боката с така екстравагантния си лик, сигурно ще има много почитатели около него, мога да завъртите там играта. Пък и може. Пиквайте му клок по-често на това момче, много го цъка тоя клок. Направо аз съвсем откровено го кажа, като един фен на офлейнерите, много добро впечатление ми направи неговата игра. Искам да го поздравя, да използвам ефирното време, което са ни предоставили от интернет. То като цяло офлейнерите в България са доста малко играчите, които играят на офлейн. Ами, по принцип не случайно. Намират, аз това оказвам често по време на нашите кастове, не случайно тази линия е наречена Hardlane, защото тя наистина е най-трудната линия като линия за лейнинг фазата просто. Ти си сам на тази линия, срещу най-често трима играчи от противникови отбор, трябва да имаш правилната преценка, кога мога да седиш в Creep Range, в Experience Range, извинявам се, кога мога да отидеш за Last Hit. И като цяло е много тежко да играеш на тази линия, трудно се научава и трябва... Де, я знам, може би в някаква степен да си идва отвътре. Не знам как. Нерви трябва. Аз не бих играл тази линия никога. Аз на пулва е само офлейн игра. Така ли? Да, най-мраза като ме дайват на Tier 2 и сапортите ми да не са телепорти. А ме най-мразото като съм офлейн. И аз обикновено играя често офлейн, защото, както знаят, едва ли не всички вече за мене. Адмирал Булдог ми е любимия играч, така че той доста ме вдъхновил. По един или друг начин. Един от любимите. Особено с този Фюрион. Да. Чакай да покажа. Аз много не го харесвам него. След последната изява, която беше написал в Join Dota там интервюто, което беше дал, дето обсъждаше тия. Много грозно постъпи с съотборници, старите съотборници, да речем вери вече. Нямам идея даже за какво говориш. Нали бяха поснали негови клипове, смисъл някакъв стрим, как се. Коментираше, беше си пуснал реплейти от тия, където играх срещу Нави. И коментираше през цялото време колко слабо на всичките грешките и така. Не, аз този коментар го гледах на живо, между другото, и въобще не беше хейтърски според мен. Той това обясняваше. КМС Force беше много хейтърски, дори смисъл. Не може човек, който ти спечелил толкова много пари и най-големият турнир в света. Да ти спечели и накрая ти да тръгнеш да гледаш реплейти, да го обиждаш и да му казваш грешките, при условие, че щом са го спечели, това означава, че са били най-добрите за момент.
Не, той като цяло на всичките грешки, на всички играчи показваше грешки, и неговите, и на противниците, и на съотборниците. Така че от тази гледна точка, смисъл наистина не мисля, че това беше някакъв хейтърски коментар или коментар, който цели да опозори някой и да го накара да се чувства гадно или каквото и да е. Просто имаше много мания тогава в неговия стрим да се направи този коментар на Тияя и той реши, окей, ще го направя. И последната игра наистина супер беше такъв критичен към всички, буквално. Така че от тази гледна точка наистина не го приех, поне аз като гледах на живо този стрим, не го приех да бъде с такъв някакъв негативен хейтърски коментар или каквото и да е такова. Поне да, това е моята визия, не знам. Аз не мога, смисъл, за мен не е редно така да коментира старите съотборници. Най-малкото, че това е финал и това означава, че те са най-добрите, които са там. В смисъл, всеки прави грешки, то е ясно. Той това, което каза тогава за тая игра, че може би той е финал и петата игра от финала, е поне от гледна точка на професионалната дота, играта с най-много езици, с най-много грешки в нея. Просто той каза, това е играта, която нямаше битка, в която някой да не направи по няколко грешки в нея. Ех, играе за 1 милион, нормално да се притеснат малко. Да, да, вика, всичките бяхме толкова филмирани. Вика, след, нали, коментира някой, вика, ми след е този момент, ние просто знаехме, че губиме играта. Ние просто вече бяхме наясно, че тази игра няма как да я спечелиме. И това, което просто не са искали да напише GG-то, не са искали да излезнат. Решили се, че ще играят до последно, въпреки че не било пределно ясно, че тази игра падат. И накрая в общо ни това ми се отплати. Еми, ние така бяхме първата игра. Винаги първо да пишете. Да. Само че аз бързах да викам с тях, хубаво, че мога спокоиха, викат спокойно. Ще играем до края, викам окей, момчета, щом сте казали. И така става с нашата първата игра в финал. Между другото, това е адски похвално. Просто 10 от 10 искам адмирации към това нещо да изкаже, че в такъв момент не са някой като е казал, баре да лефтваме, аре стига сме играли, нали, GG да пишеме. Останалите са се застъпили за това да се продължава да се играе. Защото е много... как да го кажа? Винаги има шанс. Да, винаги има шанс. Просто, особено в турнирна игра е похвално, когато един отбор играе до края. Ето, това е много това беше станало на International, когато Нави Куроки написа GG на 16-та минута, без да пита съотборници. И затова аз първо ги питах, те казаха, не, да. Викам, окей, какво да споря, защо ми искат, не. Винаги трябва първо да пътеш съотборници, какво мисля. Определено не мисля, че спора би бил адекватно решение по време на игра. Това го коментирахме и на интервюто, което ви взимахме след Game Ninja-та, това нали, лично като мое мнение го изказах, че ако има някакви скандали, някакви караници и така нататък, всички тия неща трябва да се правят след играта. По време на играта трябва просто да се слуша човека, който прави коловете вътре в нея. И дори да смяташ, че нещо е грешно или неправилно, не трябва да отреагираш остро и да създаваш само напрежение. Да. Трябва всичко да се коментира след играта, в принцип. Не, няма излишни приказки, че да може всичко да е спокойно, независимо как варвира. Да. Принцип, между другото, там на първата игра много филнах в една ситуация. Направо бях тресен от себе си с Лиона, къде исках да се направя на газар да убия Queen of Pain, ама първо с Суд реших да не слизам. Бях потресен от себе си направо. Вижте, това случва се на всеки, аз това обяснявам, той се садна. Вика, как може да стъпва, то се едно, че кой знае какво става. Да, вика, на всеки се случва. Хората играят за милиони, правят грешки, които са... Не ги правят най-слабите, но няма значение за всеки мой случай. Такъв casual, просто бе, само мина, нали, да ти покажа, аз съм мъжа в семейството. И така, добре, Ники, приятелю, малко така те игнорирах в началото. Заповядай, моля те, възползвай се от този ефир, който имаме. Супер, хубаво. Добре, момчета, вие казахте, че играете от доста време вече Дота, 10 години и горе-долу. Това си е някакъв доста солидно предимство пред хората, които си играли по-малко. Правили сте паузи, цъкали сте нещо друго през това време или сте залагали само на Дота и това е нещо, което ви е кефило през цялото време? Аз лично
въобще това време, което беше в Гарена, изобщо не го бъде в Хейдо, защото влизах, играех за по един час, ма и така, без да се замислям. И общо взето, по-така играя от Dota 2, като излезе. И затова не е чак кой знае колко голямо предимство, че съм играл повече време от някакъв. Защото може да играеш много време, ако не го оползотворяваш както трябва. Е, да. Аз спирал само за малко, мисля, че. Няколко месеца, да речем. Лоу играх там 2-3 месеца или 4 максимум. Да го е, това е само. Вече през другото време само да съм си играл. Успя ли да те прегърне в смъртната си прегръдка? Ето, ово е много интересно, но има един момент, в който ти свах. Ники, не се чуваш добре, Върследица. Защо не се чувам добре, бе? Ето, сега се чуваш добре. Само е така го пипнах, въртле, и магичите... Да, беше се разместил нещо явно. Просто магията, да, да. Та... Уница. Пичове... Я ми кажете тогава сега, кои са ви любимите герои в Dota 2? О, аз имам само един и то е Рубик. А Лайана не ти ли харесва? Лайана, да, Лайана също. Аз много мърмуря постоянно да ми го пикват. Рубик, Лайан и какво още? Трето... Vengeful Spirit. Не, не знам. Чест, камо не знам за друг герой, освен тия двата. Е, кажи някакъв, който обичаш да играеш в пъбове, защото кажа, че играеш в офлейн. Прасето, нали? Аксето. Аз чух прасето. Е, Аксето също е доста долен герой. Е, ма друго си е прасягата, братленце. Добре. С кои успрей да правиш трипл кил. Топ 3 на твоите герои, братле. Кои герои е вишайно? В момента винаги е бил Морфа, принципно. На първо място, сега е снайпер, на второ. Трето, не знам. Джагърнаут. Не знам, пото ми дойде. Да е кери там нещо, да си да пия криповите. Това ми намерение. Аз съм те запомнил с този морф, между другото. И на предишните турнири, дето сме имали шанс да ви кастваме с тогава Адреналин Ръш. Просто помня, че в играта ли си първия пик, който се, към който се стремите, е морфа. Това ме е най-играния герой от всички. Аз мога само него да играя, защото ме е, просто ме е много интересен. И принципно всяка игра би го играл само него, не може всяка игра, съжаление. Да. Power е Бог Мофи, вие номер едно фен. Мофи Сакс. Казва Йойо фен. Не знам кой е Мофи, не знам дали е Бог, но е, явно вие е голям фен. Той ни е помогна да намерим Богът. Да, аз не го питах и той ме свърза с Боката. Е, това значи, това е истински фен, щом той ви е свързал с Боката. Не го изпускайте това фенче, момчета. А помежду впрочем, вие пичо от чата, пишете вашите въпроси, ние като ги видим, ще ги отбележим и ще ги питаме. Ако... Има интересен въпрос, между другото, в чата, обаче искам да споделиме нещо преди да съм го забравил. Моля ли се, момчета, представете и останалите членове на отбора, които в момента не са тук, защото някакси малко така ги позабравихме. Тях в крайна сметка отбора от 5 човека, не е само от вас двамата. Значи Energy, той се казва Стойчо, той играе четвърта позиция саппорт. Е, преди малко Елвина разправяше, че е четвърта позиция сега. Елвина се мъчи да стане четвърта позиция, все още няма тази чест. Не, като цяло те се сменят, смисъл зависи кой герой му на кой по-добър. Защото той каза, че примерно Energy не играе толкова често и не играе всичките саппорти. Но Елвина се играе по-често. Да, и той се играе по-често и знае, може да играе повече саппорт, по-добре от него. В смисъл, повече ги е играл и знае по-добре какво му прави в отделната ситуация, за така че се сменят. На кой, което му е по-удобно. Няма чак четвърта, пета позиция, често се сменят. Спорим за шейкъра, на кой му е по-добър. В момента има спор, кой иска да го играе, двамата искат да го играят. Не знам, трябва да решим някак си кой ще го играе. Едно в едно шейкър, мити, това е. Може и така да стане накрая, ако не се разберат. Беста в 3 се почва. Това е за мен решението. Другия е Боката, той е трета позиция, офлейн. И аз много харесвам това момче, забавен. То момче с такъв ник моли да не е забавно момче. Да. Просто... Това ви е душата на отбора, без да ви
да знам нищо за отбора, мога да кажа, че това е човека, който създава настроението в този отбор. И последния е цацката. Той играе мидлейн. Той е от по-тихите. В принцип, като играем, много рядко говори. Много рядко. И това сме. За сега. Двамата приятелчета с боката. Да, те са познава много отдавна, колкото разбрах. Те са двамата от бяла. Боката... Не знам от колко години са познават. Бяла... Отдавна играят. Бяла на морето бяла или? Рус. Не. А, Рус. Другата бяла. И това сме. Добре, само една секунда ще използвам да отговоря на, чат, на въпрос от чата. Скоро, да, братленци, ще бъде качено. Малко след предаването ще бъде качен този вод, извинявам се, явно има някакви проблеми с Twitch-а. Оплакват се хората от лак, нямам дропнати фреймове, FPS-а не ми е падал въобще. Аз сега го отворих и няма никакви проблеми. От... Еми... Добре, добре. Така, ще направя рестрим по принцип на аудиото, така че... Да, сори на всички, наистина, извинявам се, ще ми се да бъде перфектно просто на всеки един от нашите зрители, но не зависи от мен това нещо, за жалост. Добре, след като представихме все пак момчетата, искам да задам един въпрос от ChristmasBG. Така, той казва, нямам идея какво сте казали, но ако не сте ги питали, питайте ги. Колко време отделят за Дота и с какво си вадят хляба и мислят ли да стават про играчи или от, и, или отбор? Значи, аз в момента съм студент и ако не са нашите, не знам какво ще правя. Защото нямам, защото нямам възможност да работя, докато съм студент. Какво учиш, ако не е тайна? Националната спортна академия. Охо... Треньор по тенис ще ставам. Браво, похвал. Ре, браво. Да, успех, и така, и през свободното си време играя доста Дота. 5-6 часа на ден ги има да играя. И зависи, не знам, много трудно се пробиват. Има играчи с по 7 КММР, където не успяват да пробиват. То не е, това не е важно. Трябва да, това не е важно, но да, така е, обаче, но все пак това е някакъв... Отправна точка е. Да, да. Това е много важно, за да те забележат, примерно. И доста трудно се пробива и не знам, нямам идея. Като цяло ще си скарам хляба с това, което уча, общо взето. С което... За Дота не знам. Това е много относително. Ако стане, предполагам, че няма да имаш против. Ако стане, да. Ама трудно става. Да. Аз съм студент в София. Хляба си скарвам. Ме буствам, принцип буствам акаунти, да, с Дота. Не знам, да изкараш някакво лепо нещо. Еми то, смисълто от тебе се зависи. Смисъл колкото си бустваш, толкова пари може да си изкараш. То може да изкараш хубави пари, може да изкараш нищо, как се казвам. Да. Хубави пари се изкарва, да, смисъл, ако бустваш хубави акаунти над 5к, много хубави пари може да си изкараш. Добре, това е съвсем странично. По принцип не обичам да говоря за такива теми на едно такова предаване, защото знаеш, че тия неща не са сред най-харесваните от публиката. Не знам и доколко са легални в Дотата, в Лигата знам, че не са. Но няма никакво значение, това събрали сме се наши хора. Има ли някакви, понеже начина по който се буства акаунта, е на практика същия начин, по който един човек същия начин, по който един човек може да си дигне ММР сам на своя акаунт. Ти не правиш нищо по-специално, не читваш, не използваш хакове и никакви такива глупости. Въпросът ми е, какъв е най-лесният начин човек да си дигне ММР като човек, който го прави това доста, доста често? Еми, принципно всяка мета си има 2-3 най-силни героя. Да, примерно сега Juggernaut, Lion, Troll Warlord. Да, да, нещо такова. Пикваш един от тия герои и почваш да играеш само него. Играеш го, то няма друг вариант. Трябва да го научи вече толкова добре, ти като го играеш от 10 пъти на ден, да речем, няма как да не го научиш и да печелиш. Mm-hmm. Принципно Йомара няма никакво значение, не знам. Аз никога не бих дал пари някой да... Чакай, електронният ти пенис намалява, като ти е по-малък това. Бате, моя вече трябва да електронния ми пенис сигурно вече е растена обратно.
принцип няма никакво значение Мара точно заради това бустване, иначе може би ще взема някакво значение, ако нямаше бустване. Не, аз, значи, това, което, което коментирах пак наскоро, ММР наистина няма никакво значение, ако, ако играеш в отбор. Значи, ММР има значение, ако си цъкаш соло и просто, просто си цъкаш в пъп игрите и така нататък, тогава ММР ще има значение. Ако играеш в отбор, обаче ММР ти тогава няма никакво значение, предвид факта, че тогава ти е важно само това, ти доколко успяваш да се сработиш с тия твои съотборници, доколко лидерът ти е адекватен, доколко ти го слушаш и в крайна сметка доколко мога да си играеш героя. Разбира се... Е, соло скил, соло скил. Да, такава е логиката по принцип, че по-високо ретнатите играчи се справят по-добре в тия ситуации, но абсолютно нищо не пречи на един играч, който да речем е 3000 рейтинг, да почне да играе с по-добри от него хора, те да му помогнат, да му се дигне скила и въпреки, че той да речем няма време да играе ранг, ще си остане на 3000 рейтинг, той по никакъв начин не би успрял това нещо, той да се справя добре. Така че ММР не трябва да е някакво мерило. Защото ММР, то не зависи само от тебе, ти зависи още от 4 човека. Да, е примерно, давам пример, аз не казвам, че съм добър играч, не казвам нищо, нали, не ме разбирайте погрешно. Обаче как да си дигне ММР при положение, че почва играта и от нашия отбор трима сапорта, подчертана сапорт герой, имаме три сапорта в началото на, на играта и трите сапорта на първи лево се карат кой от тях да отиде в гора. Просто... Ето това е задължително, значи то дотата стане като лидата. Двама долу, в смисъл, ако си редиан, двама долу, един гора, един мид и един оплейн. Това е, няма два спорта там, да. Няма така история. Винаги трябва да има един, който да е гора. Да, затова ги залъгвам в половите. Посочвам, че съм гора и те, нали, гледат сега, аз отива гора и пикват един сапорт, накрая аз пикам сапорт. Винаги върви това. Might guess, брато. 100% върви. Ще го пробвам някой път. Жалко, че по принцип не обичам да играя сапорт, ама ще го пробваме така. Той така дига има мар. Има един друг тънък момент, обаче, че примерно, окей, на 3K ММР по-голямата част от случаите не просто ти не осъзнаваш колко можеш да си подобриш играта, само чрез това да си по-добър в механиките, които използваш, да си повече да разчиташ, нали, на себе си, на това, което можеш ти да направиш, защото изправете един 3K играч срещу един примерно 6K играч, мога ви кажа, че 100% умирете. Мога му дам на печагата с 6K, защото той печа просто е... Това е по-добри на този, който е с повече мир, примерно. Той разликата между 3K и 6K е доста голям. Е, да, бе, той... И 3-4K служи и, пак. И 4, значи между 3K играч и 4K играч, едно в едно win rate може би ще към 85% за 4K играча. Просто много голяма част от хората ми се струва, че нямат скил механичния. От друга страна има много неща, които те се просто с... Не знам, вие каква е Марце, пичо? Аз съм 5100, бях 5400, обаче shit happened. Аз съм 5500, аз не играя с моя акаунт, в принцип, нали, буствам ме с моя акаунт, много рядко. Е, добре, имам това, питах ви това въпрос, защото се чуда, има ли някакви като стъпала в ледера, които, примерно, забелязвате как играчите започват да повече внимание да обръщат на минимапа, да гледат какво се случва по картата, да са по-координирани, да имат някаква обща цел към играта, да фармат по-добре и така нататък. И на какъв ММР започват сапортите да купуват смолкове? На 5K. 100%. Аз с бустал съм 4K, 5 и нещо, над 5500 дори. Над 5K само вземат смолкове и то дори някой път аз ги купувам, дори съм кери и му обяснявам, че трябва да спечеля. Но над 5K 100%. Не знам, от 5K винаги един гора, един сапорт, лардови няма, куриер не се дига. С хорещ куриер в 20-те, но те е така. Това е болката на моят живот. Аз много голяма разлика между 5200 и 4 и 7 и 6 не съм виждал, честно казвам, в скила. Между 4 и 6 до 5 и 2 за мен няма почти никаква разлика.
скил, еднакво скилнати играчи играят в този диапазон. Просто го отдаваш на факта, че трябва да се, да се гранди тоя рейтинг, или? Да. Ясно. Добре. То в момента е голяма мешаница там с тия буствания, 6K акаунти се продават. Въобще в момента, не знам, много по-зле от преди. Е, какво бацате, е, като с някакъв неадекват ги вземеш 6K акаунт и, и ти след 10 дена ще си пак... 2.20 ми рана на мит, достатъчно. Ето проблема е, че всеки се мисли за най-добрия, и оттам вече мисля, че не може да дигне MR заради другите. Принцип, оттам тръгва всичко и те затова си купуват акаунт. Пичо, аз има, съм имал до сега една игра, в която просто hands down съм бил брутално, брутално надиграван. Ама просто, чисто и просто човека... То не човека, защото аз бях офлейн, хората срещу мене си ме надиграха мощно с Faceless Void. 0.19 завърших на края на тази игра. Но след... значи аз видях, примерно бях 0.2 и казвам на моите, на моите съотборници: пичуе, няма стане тази линия, имам нужда от помощ, моля ви се, нещо, rotation, това, това. Ти си Faceless Void, ще се оправиш. При което те почват да ме, както ти спомена преди, преди малко, почват да ме гангват на тир, зад тир 2 кула. Те не сапортват, че после тебе те репортват за твоя грешка, то всъщност е тяхна грешка, че не сапортват, защото ти де-факто ги, ги форсваш да те гонят до тир 2 и те трябва да се телепортнат. Да, да, и ми беше много сад тая игра. Искам да ви кажа, че има, има разлика. Всеки, който си мисли, че между, примерно, да речеме 2000 и 2500 рейтинг, няма разлика, или между 3000 и 3500, има разлика. Смисъл, съвсем сериозно, може би е малка, някой знае как по-добре да ласт хитва от тебе, някой знае в коя ситуация да те удари, в коя ситуация да се дръпне, нещо, което може да се струва незначително на много хора, но 55 000 пъти сме оказвали, тия малките детайли правят отиграванията. На, на 4К примерно играчите супер много дайват зад кулите и, и се бият, правят неумислени битки като 3 в 5 срещу Aegis, минус Керри. Да. Вика, не ме интересува, ела са, да се бием, не знам си какво. Обаче това примерно на, на, на 5К не е така. Примерно това е десата разлика, която съм видял. И винаги ги разбирам, когато са 4К. Понеже и това е прав, е, то ти точно така правят. Сега че съм убил, аз там Спектър играе, поне като на фарма и правя 6 слота. Пускам се два пъти ултимейта с рефрешера и ги убивам сам петимата. Принцип, това ми е стратегията някакъв път, като се е досъл, но... Добре, а момчета, понеже супер много напредахме във времето, вече 33 минути е нашето предаване от този момент, а всъщност не сме зачеркнали, не сме зачеркнали нито една от темите, които сме отбелязали, че говорим днес за тях. Така че дайте да поговорим малко за Game Ninja-та. Вие казахте, че вашия отбор всъщност се е събрал именно заради този форум. Да. Споделете вашето мнение, какво е вашето впечатление до този момент от, от Game Ninja-та, по какъв начин протече турнира за вас и какво очаквате от него? Ами, на мен ми харесва като цяло, хубаво е да има по-често дори такива турнири. Най-малкото, дори е по-готино щеш да, ако беше направена цялата серия да бъде на ланка, да може да съверим всичките. То по принцип е така наистина, ама знаеш, че е много ограничено. Да, ясно ми е това нещо, в смисъл. Да, плюс това не пречи в крайна сметка, който има желание, нека да дойде да посети евента. Е, да, но друго си е да знае, че има надежда и да спечели, да дойде, в смисъл има хора, които са от другия край на България, биха дошли примерно само ако ще играят. Това така искам е да кажа. Да, да, абсолютно съм съгласен с теб. В София няма никакъв проблем да си фани метро, автобус, с кола, на дойде да цели цял ден, но който от друга, другия край на държавата, съмнявам се да дойде само за да гледа. Най-малкото ще иска да участва. Иначе всичко е много готино измислено. Само да видим плейофите как ще ги направя, да се надяваме да са с уинери с лузър бракет и от лузър бракета, който е смисъл финал на лузър бракет, който го спечели, да отива да играе в финал срещу... Да бе, както си е двойна елиминация. Както в принцип трябва да се е дава, защото така всеки ще играе срещу всеки. И днес тя най-добрия ще се отиде и ще признае заслужено, ще се отидат на финали. Двата най-добри хора. Аз така поне смятам. Може би всеки срещу всеки пак ще е добре. Да, раунд робин да се направи една група. Значи, като цяло до момента, в смисъл са ви по-скоро положителни отзивите за това, което се случва.
Естествено, в смисъл то по-добре отколкото нищо. Добре, е много голяма работа в НДК ще се пак. Да, и то в една от големите зали. Са, в крайна сметка Точно. не е зала едно, ама зала 3 е огромна, който не е ходил. Е, не съм хорил, предполагам най-малкото, което че в НДК всичко е готино Да, направено. със сигурност. Не като, защото ние играхме една ланка в, О, пак да. в София, в един клуб. Той клуба беше супер малък и О, бяхме сещам се за интерно. кого говориш. Да, Да. там като утнеш снагата и забиеш компютъра. Беше нещо брутално, да. И Смятай. И всеки се бързаше да влезе първи, защото да седне на по-хубавите компютри, които са от другата страна. Е, между другото, ние тая ланка изпечеляхме. Поздравления! Но Браво, момчета! бяхме други играчи. Бяхме аз Energy, Mind Control, Slash Strike и Nothing Special. И Вие то пак някакъв... става същата история, че ние 2 дена се събрахме преди това. Ма някакъв Dream Team сте се събрали. Еми аз с Майнда тогава си играх много често. А сега какви са ви отношенията, ако не е тайна, ако не, така... Еми по някаква причина той ме махна, дори не знам защо. По Просто... принцип се разбирахме, защото той дойде в София, спа вкъщи, обикаляхме, всичко беше окей, просто по един момент нещо изпляскал и ме махна, не знам защо, не ми е казал някаква причина или нещо. Той Негова работа. много често си маха приятелите от Steam, между другото. Аз 3 пъти Еми, съм го той, абил и... защото аз, доколкото го знам, а ние с него се познаваме много отдавна, но се познаваме сигурно от 6 години. Още от Dota 1 сме играли заедно. Играл съм срещу него, с него много време. И бяхме големи приятел, че той беше дошъл в София, осигурихме къде да спи всичко. И изведнъж е така, той изплясква и си маха всичките приятели. Не мога да го разбера, Да, човече. странна риба. Но няма лошо, са в крайна сметка всеки си има някакви виждания за живота, от нещата и нещата от живота. Да, И всеки така. се спасява сам по себе си. Да, добре. Затова, и затова и няма добър български отбор, защото всичките принципи са най-добрите Да. и всеки се мисли за най-добре. Няма как да се надяваме сега с нашия отбор, ако всичко се получи. Стискаме палци. По принцип всички българи се отказват много лесно. Изключително лесно. Значи аз като с Ники сме от 3 години и нещо вече сме така. Преди 3 години нещо основахме Aggression Gaming с него, където сме минали доста хора и доста Колко е? отбори през 2011 нашите. година, че стана. Да, Добре. 2011 година, 3, 2011 година, 3 Перфи, години нищо. нещо. Да, прав си. И доста играчи са ни минали през отбора, доста отбори също така. И наистина изключително трудно е да запазиш някакви хора мотивирани. Просто се Просто... отказват супер лесно, просто всички искат на готово да дойдат, но Да. за да се получи нещо, трябва да се да се работи, трябва да се силят, трябва да Ми... загубиш 100 игри, че после да спечелиш 1000, да речем. Ние е така, като привличаме някакви играчи, да речем, и казваме... Нали, имахме с League of Legends, понеже там тръгнахме като вече отбор, защото по принцип отбора се създаде за StarCraft. StarCraft отбора още си съществува и така да чукам на дърво, нещата там се развива добре. Но решихме, нали, да експандваме, взехме разни други игри, минахме през League of Legends и там имахме някакви следните ситуации, някакви нови лица, които ние виждаме потенциал в тях. Отиваме и им казваме, момчета, искате ли да дойдете в нашата организация, така и така, трето, пето. Еми, какво ще ни даваш? И аз казвам, нищо не мога да ви дам, нали? Просто носете нашето име, ще ви съпортваме каквото може. Пък ако се представяте, добре, разбира се, мога да вече направим връзки с спонсори и да Еми, имаме какво точно, да то правим. се тръгва от някъде. И те казват, еми не, аз искам ти да ми предложиш нещо, няма да дадат игра за без нищо. И просто ги виждаш тия хора как опитват се това да го прокарат, не става, никой не иска да ги вземе никъде и в крайна сметка тия хора лека по лека си залязват. Точно, всеки гледа грешките в другите, а не в себе си. Да. Примерно, като набили 5 грешки в единия, че е направил едната игра и после казва, майната му, тя са много слаби, аз не играя с тях повече. И оттам тръгва всеки като си го каже това и затова няма нито един български отбор. Стискам и палци наистина да се разбират, защото това е най-важно и от тая нататък да имате шанса да ви се получат нещата. Да, но, ще видим. Добре, ние пак се отклонихме малко. Споделете, моля ви се, какви са ви очакванията за Game Ninja-та, с каква нагласа ще влезете в плейофите и просто какво искате да се случи накрая, какви са вашите амбиции? Аз Говорите, искам давайте главно първо. да сме на финал.
А то там финал вече е относително, все пак. Всеки играе различно на лан. Аз първо на първия лан, който ходих, играх много слабо и не знам относително, но искам да сме на финал, това е най-важното. Аз искам да сме първи като цяло. Това ме за мен е най-важното. Искам да сме първи, ама... Да сме, смисъл, това ме... Затова се записах горе на този турнир, успече. Не си друга цяло, няма да стигна до плейофи, до финале, да сме първи. Но да видим. Това е... Харесва ми вашето мислене и мотивацията, която имате за това. Да, не, то важното е просто да си повярвате, че мога да направите. Това е първата стъпка и след това вече другото е въпрос на игра. То като си повярвате, няма да има посредата на играта, братле, GG 15 минути, 0-30 сме, аре да си ходиме. Е, няма ти с мъжката. Мъжката си казали, няма да... Е, това е, да. Без да се отказваме до край. Не, то е много просто, веднъж като си поставиш цел, братле, просто газ, яко и това е. Имате ли някакви, не знам, впечатления от другите отбори от първата квалификация, някой да ви направи така малко по-голяма конкуренция, да ви беше трудно срещу тях и очакват, и можете ли да предположите, нали, след това, кои ще са евентуално другите три отбора или стакове или така играчи, които ще заформят около тех стакове, които ще влезат в плейофите. Мога да кажа, мисля, четирите отбора, които ще стигнат. Да, но първо преди това, нали, втората част беше това. Просто ми първо кажете, нали, за тази първа квалификация, имаше ли някой отбор или отбори, които беше по-трудно срещу тях и какво стана? Ами, моето мнение е, аз най-долу смисъл мислех, че не е най-трудно срещу Майнда. Защото, не знам, според мен те са най-скилнатите от всичките други отбори, които са. Да, те не бяха в нашата част. Обаче Amazing Hot и другите, като спечеляха, голямо облегчение беше. И, защото, не, смисъл, те са много добри, нали, Amazing, тяхния отбор принципно. Но просто предпочитам да играя срещу тях, отколкото срещу Майнда, защото примерно тяхните стратегии са някакви... По-лесно мога да играя срещу тяхните стратегии, отколкото Майнда мога да напикви някакви героичите за 20 минути да напушнат и... Е, това беше повече ма притесняваш като цяло. Добре, той Майнда игра някакъв рубик на игра, той... Май сапорт игра, да. Защо играе сапорт този човек, нали? Еми, мисля, че играе сапорт, за да може да контролира другия сапорт, който е там. Това, нали, с някакво момиче играе, не я знам. Да, с Нико. Да, за да може да е помага, защото то принципно те трябва да задвижат играта. И то, ако и двата сапорт са примерно със слаби, което сега не искам да обижда момичето, но мисля, че не е на тяхното ниво да играе с тях. Което ми е много чудващо, защо играе с нея. Мога да я вземат за мажоретка, не да играят с нея, но не се знае. И не знам, сигурно затова предполагам, че затова той играе сапорт, че да може да контролира. Еми, то времето си покая в общи линии, така че... Коя игра ви беше най-трудната на този турнир? Е, на финала първата. Финала първата, да, определено. Изпотиха ви килцата тогава. Да, аз по едно време много се напрегнах. Викам, ако ни ударя някой двоен троен стън, не знам, ще загубим файт. Е, имаш го в крайна сметка. Тройния стън, да, горе, да, на хайграунда. Да, това беше най-важната битка и там. То това не спечели играта. Да, абсолютно. Това беше обратния момент на играта. Шейкъра, после ти, оттам нататък нещата вече бяха... Е, да, то това е, то другото е всичкото ни да натисни по едно копче. Да, да. То нямаше значение и какво ще направим. Аре, имах и много интересен въпрос, братле, и го забравих и сега пак се стих и има още една половина от въпроса, те ви задах и ще го забравя докато отговоря. Задавай сега. Да. Запиши си. Не, ще запомня. Окей, да. Си набия една тупаница сега. 100%. Погледнете го, бе. Сетих се. Добре, ще няма да забравя. Давай, продължайте, момче. Значи за мен другите отбори, които се класират, мисля, че са Netco отбора, Total Aggression.
Я не знам, що не играха първата квалификация. Те сега май пак не са записали още. Не са се събрали за, за това. Чакат. Ще се съберат. Последно. Съберат. Да, да, със сигурност. Те ще са едните, 100%. Другите ще са... Да, те ще са другите и мисля, че последните, които ще са, ще са или Майнда, или, на... или командата. Поне за мен, аз така мисля. Макар, че ако Slash Strike играе с командата на следващата квалификация, без Soulfield билет, ще имат много по-голям шанс да спечелят тогава. Тогава те ще се класират 100%. Той Slash Strike, между другото, не знам с кой говорих за, за него. Самия той е казал, че не е отборен играч, че не му се получава да играе в отбор и това е основният му проблем. Не знам дали сте чували нещо такова вие. Аз за първи път чувам. И аз за първи път чувам. Той е много разбрал, че принципно ние дори с него трябваше да играем на квалификациите. Обаче той е последния момент, не знам, казвам, че аз ще играя с командата, мисля, че не знам с кой, с Киконито ли казва, че ще играе, нямам си на идея. И аз към окей и така се намирахме другите. Да, да. Иначе като цяло трябваше с нас да играе за мен. Така са бяхме разбрали. Една седмица или две седмици преди турнира. Може аз да съм нещо грешно подочул, но мисля, че такава информация е достигла до мен, че самия той просто го е споделял това. Може, не знам. В принцип е много разбрани. Смисъл, нали, ние спечелихме последната лънка с него там и ние играхме за първ път, играхме тогава заедно. Много се разбрахме. Смисъл, нищо, каквото му кажеш, каквото му се кажеш, това правиш. Смисъл, слушаш капитана, не е имало пълно разбирателство беше, не знам. Не съм играл толкова много, с него, че да кажа. Mm-hmm. Ники, задай следващия въпрос, докато не си го забравял. Така, значи въпросът ми е следния. Към вас двамата момчета, поне вие показахте, че сте едва ли не достойни играчи, едни от най-добрите в България. Кажете ми трите най-важни неща за вашата позиция. И за нашите зрители да чуят. Примерно, пар, кажи ми трите най-важни неща за първа позиция, Кери. Какво трябва да се правиш? Трите най-важни. Най-важните, за мен е поне, всеки му е да ласки това криповите. Най-важното е да знаеш кариера си на картата в дадения момент и да следиш примерно то, това точно ден ти го обясняваш и още в началото на играта да прецениш кой герой кога може да уби. Примерно, ако имат сторнамит, като станеш 6 лева и го виж, че мисля от картата ти, задължително трябва най-малко тук да кажеш на саппорти, един я поне да стане за тебе. Защото като си кери, той като е примерно да речем 7 лева, 6-7 лева, аз ще съм 4 лева. Може и 5, но може да ме уби сам, ако съм с някой кери, което е agility с малко HP, като дрогата, примерно да речем, или снайпер. Това е първото, което е много важно, дори е най-важното за мен. Второто, което всички са свързани. В принцип ти като си кери не трябва да умираш. За мен керито не трябва да умира нито един път в играта. Защото това е най-важната позиция и 3 секунди да си мъртъв. Това са ти да речем, това са ти около 20 крипа или най-малкото, което е. Много голд се губи. И то това е, трябва да следиш мапа постоянно. Като цяло. За мен е това поне е най-важното, докато играя аз. Трябва да следа другите герои кареса. За да знам къде трябва да съм аз и кога трябва да мога, кога се бия, кога влезеш в битката. Примерно има герой, който трябва да инишиетниш, има герой, който трябва да изчакаш, примерно започне битката, да се позиционираш добре като снайпера. И това е, в принцип. Звучи, беше много поучително и даже доста така интересни неща. Тебе, които звучат на пръв прочит доста логично, но много малко хора да ги прилагат на, на, на практика. Най-важното е, най-важното, което е смисъл, който играе кери според мен, трябва да го направи, че трябва просто да види кои, какви герои има срещу себе си, да прецени кой герой може да го уби и да види просто като мисля, према, ако мисля един шейкър само, не е проблем, защото према, знаеш, че не може да уби този шейкър, но ако мисля герой, който може да инишиетни от дълъг кренчета нямаш уард, примерно, задължително трябва или да извикаш някой, или да се махаш и да отиш да фармиш гората. Ето, изи пизи. Елвин, да. Кажи ми ти за твоята четвърта и половина позиция. Какво е най-важното? Кои са трите най-важни неща за нея?
Най-важно като сапорт трябва да имаш поглед върху играта, да предвиждаш ганговите, които могат да се направят на мид. Примерно да гледаш примерно мида ти колко, в смисъл дали има руна в него, ботъл му дали е пълен, колко HP, дали да гангнеш с молк, трябва да ротейтваш повече. А само да извинявате да спра тук точно нали, към този въпрос. Има ли някакъв стандартен тайминг, примерно, за който в началото на играта би го използвал нон-стоп, за да гангнеш мида? Или зависи много не, от какъв герой? Зависи много от къде е. Примерно, ако сейф лейна ни пушва техния тауър, така. И тогава в смисъл правиш дабл пул и веднага смолкваш. В смисъл, защото така, примерно техния офлейнър си мисли, че ти си там и пулваш. Разбираш? И си мисли, че ти си на пул кампа, обаче примерно ти като смокне жена, той не може да дойде да ви толкова бързо и гангваш мида. Но като цяло това е дулсет. Това е много подло. Това е много подло. През черта са най-успешни гангли. Звучи много яко това. Звучи като нещо, което едва ли не мога да правиш всеки път. Сега едва ли ще сработи всеки път. Но... Не сработва всеки път. Звучи много яко. Това е добре. Тук knowledge bombs получават приятели. Да, и... Бенцът, това върви най-ново, защото офлейнера си каза, а те си тук и плуват. Или пък да гангваш с единия сапорт. Аз така обичам най-ново. Не с двата, ще остана много явно, когато висват и двата. Примерно оставяш го единия сапорт долу, който да се показва и повечето офлейнери си мислят, че и другия е там и ти гангваш с смок само с единия сапорт. Добре, значи това е беше към първата част, дето да гледаш кога мога отиш на мида, така и нататък и после още две поне. Еми две... Аз мога да ти помогна. Трябва да си правяш вижън през цялото време върху мапа, да наблюдаваш сапортите им, къде лардват. Примерно ако имате map control, mid-game, ако имате map control, взимаш примерно гейм, за да делардниш целия мап. За да не оставяш никакъв вижън. Това също е много важно с лардовете и делардването. Трето не знам, примерно вече там четвърта позиция можеш да правиш някакви плейове с сапорта. Не, аз бих казал, че най-вече трябва да прецениш кой герой на мид, ти с кой герой си и примерно ако си пук, е най-хубаво примерно да знаеш, следиш пука на мид и гледаш това 5 лева. И двата сапорта, аз това винаги съм го казвал, като видя, че стане 5 лева и половина и като му остава примерно още 200 експириенс да дигне 6 лева, те трябва вече да се взели смок, да се смокнати, точно като дигне 6 лева, като има койл, веднага му скочи да го бъде това на мид. Да, че трябва да се следи принципно мида. И другото, което е най-важно, винаги трябва да имат смок в себе си. Единия сапорт поне. Това най-ново сме се карали и сме говорили. Frostborn Hunger, тук много бърз въпрос вкарва. Дефанзивно или офанзивно лардване правиш? Зависи от пика. Какъв е? Примерно, ако имаш Storm в отбора, трябва да лардваш офанзивно. Да, зависи какви герои сте и какви герои сте. Примерно, ако си с някакво хардкери, което е скуши, трябва в началото да нафарми. Много ясно, че лардваш дефанзивно, да може да има движение да нафарми и тогава да ги би. Но ако си с early game pick, трябва да ги пушват и да са бити повече, винаги ще лардваш офанзивно, за да можеш да вземеш повече килове. И никога да не лардваш на обичайните спотове, защото винаги ще те ларда там. Да, това е нещо, което на нашия рейтинг се прави. Да. Всеки път. На едно и също място, да и се ларда. Това бяха много яки отговори, даже не очаквах да са толкова ползотворни и нали, изпълнени със съзнание за играта. Между другото, това е един от така едно от по-добрите интервюта, което взимаме с подобен тип въпроси в нашите подкастове, защото сме имали преди разни други отявлени български играчи, които са ни гостували, но като цяло доста добре върви дискусията, за което поздравявам чета и съм изключително щастлив, че имаме възможност тази вечер да ни гостуват. Респект! Мерси. А понеже е така, позамотахме се пак, почнахме да говорим странични работи някакви, а време няма, защото те първо трябва да говорим и за Нюбулма,
А там колко неща има да се говорят, има нов патч вече. Не, чак толкова. Има, както и да, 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 както и да е. Дайте да поговорим малко за Dota 2 Asia Championship-а. Искам да попитам Power, кой Елвин, чакай, ей! Това не съм аз, това знаете ли кой? Това не съм аз. Аз съм с друг акаунт, аз съм Елвин Дота, това е другия сапорт, NRG нарочно се е направил да пише си. Трябва в момента. Драгънбот ли дигаш, признай си, Power? Просто един път са бяхме били на руна и бях дигнал стъна и оттам матрова ми на играта играя. Вместо тази дигна първата. Аз имах наскоро една игра с Raid King, която пиква си Red King за да отида на първа позиция, обаче става така, че и това е по-особеното, че играме 5 човека стак с приятели, говориме си по Skype през цялото време, пиквам си Red King за да отида на първа позиция, някой не е разбрал, пиква Phantom Assassin, при което аз останам с Red King, който няма къде да се лейне, той си вика от вашия саппорт и аз съм стартирал съм с тън, купил съм си Блейда, как се казваше? Quilling Blade. Да, Quilling Blade съм си купил и реген и съм принуден с 100 начален бил да отида гора. Най-тежната гора в живота ми, приятели. Това е просто скандално. Така че разбирам те, като ти се наложи в някакъв такъв момент да направиш някакво такова инцидентно нещо. Нали? В твоя случай сбили сте се на руна. Нали? От това било продиктувано. Да. Той си матрова така постоянно, така че аз съм свикнал. Добре, имаме въпрос от Christmas BG, чакайте, че не съм го чел. И аз направо го задавам, аз му имам вяра на учето, да не ни строли. Питай ги, ако може, избрали ли си една роля и я играят много и се учат на нея, или играят примерно 2-3 роли и в зависимост от отбора, в който играят в момента, играят повече някой от тях. Така, отговаряйте, момчета. Ми, аз на скримове на турнири винаги играя саппорт, само в пубове играя офлейн. И понякога кери. Тоест на... В смисъл мейн ролята ти е саппорт и това си е. Да, саппорт, да. Да. Аз на всякъде играя само кери вече сигурно от 6 месеца, поне повече 7. При това мид играх, писна. Там трябва, защото хиро пул е много голям. Много повече време трябва, много повече трябва постоянно да играеш на 100%, там следят много повече неща в началото на играта. По-трудно е. А керито си ласхитваш крипови вече към 5-та минута, трябва да почнеш да следиш по-сериозно така вече картата. И примерно керито не е толкова голям хиро пула, колкото на мид. На мид примерно трябва да играеш около 6-7 героя на много добро ниво, от другите трябва и то, това означава, че трябва да играеш всеки ден, ако играеш. Трябва да играеш по 10 игри, че да може да речем с 6-7 героя на добро ниво. За да можеш да си запазиш механиката с тия игри. За да можеш да запазиш механиката и да се справиш добре, защото те са много... То, примерно да речем Queen of Pain срещу Pulk, или те са много и трябва да ги играеш, трябва да играеш едно в едно. Е много повече играни, отколкото докато си кери. Там е много по-различно. Затова се отказах. Много време, много трудно. Но... Това е много интересен въпрос, който, нали, за малко да прекъснаме за Dota 2 Asia Championship. Кои известни играчи взимате Пулка и кои са ви нещо като идоли? Не знам дали мога да ви питам по този начин. Не, любимия ми играч, той се отказа вече. Арсарт. Изключително много гледах как играе саппорт него. Той те зариби да играш на тази линия. Да, да. Оттам тръгна всичко. От TI2. Като игра с Нави. Особено тогава и аз много се бях въодушевил да пиквам той или Шрак, ама много спиши герой не върви, особено на тая ме. Да. Аз всичките ги следа, в принцип. Всеки си има собствени отиграния, всеки има добри игри и моменти. Така че нямам точно любим, но в принцип всичките ги следа. Аз следа постоянно гледам Дота. Тук нямам какво да правя, винаги ще се пусна, винаги ще има някой турнир или ще има някой да стримва. Ще се го пусна и ще гледам, от всеки ще научи по нещо по-малко. Това ми е на мен проблема, защото аз никога не съм поставен в ситуация, в която няма какво да правя, предвид факта, че винаги има или турнир, или някой, който да стримва. И винаги може да се пуснеш и да научиш някой по нещо.
Ми, дори да не го използвам, за да науча каквото идея, ми просто е така да ми върви като някакъв бекграунд И аз съм така. на мечтата, да. Така че това е да, нашето проклятие на e-sport хората, които се занимават, винаги просто ще имат нещо интересно, което да гледат. Значи като се замисля, любимо кери нямам. Не знам защо не съм се замислял. Има много добри играчи. Всеки си има добри игри, всеки има и слаби игри, така че. Всичките, които са на световно ниво, са добри, там няма слаби. Мене Артизи на Кири най-много ми харесва. Той е много гриди. Той да. Той от тия изключително, изключително гриди керитата. Той играе Нага 9 или Ultimate. Тига 4 пъти иллюзии, 4 пъти третата. То това като цяло си е малко стандартно според мен, ако си... Ако си уверен в саппортите. Имаха в другия отбор. Еми... Да, в смисъл в тази ситуация, нали, склонен съм на 100% със съгласа с теб, но по принцип мисля, че и ти се съгласи с мен, че ако си уверен в саппортите и в случая нямат Storm другия отбор. Ето не Storm само е... да ти е смисъл да спасиш себе си, може да спасиш някой друг от отбора, примерно той за позициониране, не знам, хубаво е да се дигнем на ги ултимейт според мен, защото примерно да речем саппорт на тебе от Агамият, саппорт ще спаси, но това означава, че той ще умре, това е един кил. В началото на играта е много. С един ултимейт, който като го пуснеш, може да го спасиш най-малко, което е саппорт. Пробвал го той бил от неговия, затова така мисля. Не, че не съм. И затова мисля, че е много гриди и не ми харесва. Разбирам те. Какво мислите за дядо Фиер? Еми, добър играч. Аз много харесвам той как играе принципно. Особено с Ликана. А тази кери позиция не му да така доста добре му отива. Той какво игра преди, бе? Той няма спирка, той до 50 години сигурно ще играе. Е, тогава той вече ще е дядо по всякакви стандарти. Не само по геми стандартите. На 27. Ама това ми е най-смешно, той е на 27 и говорят, нали, старчи на 27 години. Не, то това е, ми, за... не е гейминга, просто знаеш, че нещата са... По този начин се да, но според мен е гейминга до 30 годишна възраст, поне не знам. То даже момента в топ форма в VR точно. 27 години за мен е, не знам, примерно в спорта най-добрите състезатели 26-27 години даже ги водят, че достигат най-върхната си точка на възможност. И затова ми е очудващо, що така, ама явно такива са стандарт. Извинявай, тук само искам да вметна Ники, това откъде го намери, врато, смисъл? Това, кое? Това което ти прати, врато, това е скандал. Пичо, чакайте. Това е най-скандалният офтопик, който сме правили в. Най-скандалният офтопик, който сме правили в предаването, право, обаче така, това сега ще ви пусна една. Това файлове ми е качено в една стара презентация, която сме правили. Това е за училище. Това е с Християн си оправил ти. Да, презентация за. В училище, която със един приятел сме правили за World of Warcraft. И това е супер скандално. Тая презентация аз я нямам Ники тук, що ми я даде по скайп. Това е скандално просто. Пусна ли я вече? Пуснах я малко на стрима. Да бе, само я таковах. Разсъках я да видят хората. Сори за тоя офтопик, просто нямаше как да не споделя, защото до толкова сериозно гейминга ни е още от ранна възраст ни е навлязъл в съзнанието, че чак в училище се опитваме да го пробутаме на даскалите. Какво да се прави? Добре, дайте все пак наистина малко да поговорим за това Dota 2 Asia Championship. Защото времето си минава, предаването си върви. Кучето си лая, нали, кервана си върви, как се казва. И при нас същата работа. Момчета, какво е вашето впечатление от този турнир? Хареса ли ви? Не ви ли хареса? Имахте ли възможност да наблюдавате по-отблизо срещите? Имаше ли някаква среща, която ви направи нещо? Абе, въобще ни споделете си каквото мислите за този турнир, така като първо сигнал. Това, нали говорят мини TI. Да. Хубав турнир, трябва да има много повече такива турнири. То ще има за напред. Дота продължава да се развърши. Има още много такива турнири явно. Много добри отбори. Като за начало всичко беше ясно, всички си мисляха, че се кръч станат първи. 15-0 като изядаха. И после Rare's Lost. И после, да, то точно така стана. Толкова убедително тръгнаха и после
Толкова убедително паднаха. Да, толкова особено. Аз не очаквах, че Иджи ще спечелят, честно казвам. Имаше една снимка на Сумаил, където всички китайски играчи седяха зад него и му се радваха как играе. Да. Да, именно 15 години момчета спечели колко? 300-400 хиляди долара или колко? 256 само, а стае, стае. То там някакви данъци към спонсорите, не знам дали отиват някакви пари. Би трябвало да отиват. Отиват. Не към, към спонсорите, не към организацията отиват. Примерно Alliance взимат, като организация, взимат 20% от приходите на, на, на играчите от турнири. Тоест, и като паеше данъците и това. Адмирал Булдог обясняваше как след TI-а, те нали, на, на TI-а спечелиха 1 милион отбора. Да. И те са аз взели... Аз само гледах. Те са взели, значи, Alliance са взели 20%, имало е там някакви данъци от, от американска гледна част. После като са се прибрали в Швеция, данъка е 50%. Сериозно? Сериозно, и те са взели някъде по около приблизително 110 000 на човек. Е, не, това е нещо. Не е малко. Пари, не, не е малко, ама преди е факта, че е трябва да вземат... Да ти вземат парите, които си печелят. Да. От този огромния турнир ти трябва да може да си купиш, да ти промени живота, бе, въртле. Да си купиш апартамент. Той за 110 000 не може да си купиш една килерска стая в Швеция. Не, между другото, той с тия пари е купил апартамент на сестра му, купил е апартамент на себе си и каза, че още нещо там е направил. Е, според мен това е нормално да им взимат 20% от двора за двора, защото те, доколкото знаем, плащат пътни, плащат заплати. По принцип... Не, не е всичко, е така смисъл. Не, да не е баш така, както ти, ти си го мислиш. Много, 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 особено в последно време от турнирите, поемат всякакви разходи за всякакви разходи на отборите. Е, да, но им плащат заплати най-малко. Плащат им заплати, ама ти защо мислиш, че тия, смисъл, организацията не си взима заплати от спонсорите? Значи да речеме, примерно аз като, като менеджер на Aggression Gaming, да речеме, ако извада... Ако намеря спонсор за, за нашия StarCraft отбор, да речем, там имаме 10 човека и се разбирам 10 човека и ние сме двама организация, значи искам 1200 лева на месец, за да мога аз да дам по 100 лева на всеки. Същата работа е и в това. Аре, в крайна сметка, нали, може и да е друго. Мога да сключиш, да речем, в ситуацията на Alliance, да сключиш договор с HyperX, които, нали, пак да кажа, HyperX, новите ни партньори, новите спонсори, слушалки, това нова. Да сключиш договор с тях и да кажеш, примерно, имаме, нали, 5 човека ние отбора, имаме един човек организация, значи искаме по 1000 долара на човек от, от отбора и 500 долара на човек от организацията. Примерно, организацията, самия факт, че те отделят всеки ден по цял ден за да се занимават с този отбор, просто няма как да не се издържат от това нещо и това е съвсем нормално те да взимат пари. Аз, нали, не ме разбирайте погрешно, да, но... организацията, за, за да съществува, съм склонен, че трябва да взима някакви пари от турнирите, но определено аз съм, понеже съм си мислял, нали, като евентуални договори, които могат да се направят с играчи, по какъв начин би било най-справедливо хем за организацията, хем за, за играчите, трябва да има някакви минимални прагове, по принцип, от които, над които да се взима. Примерно, да речеме, ако да речем отбора команда минус отива на турнир, печели 1000 долара от този турнир. Обаче в договор им пише, ако наградния фонд, ако наградата, която е спечелена е до 1000 долара, организацията не взима нищо. Над 1000 долара, да речем, взима 20%, обаче тия 20% не могат да бъдат повече от 10 000 долара. Примерно, нали, примерно го казвам. Да, това е много разумно. Да, като някакви такива компромисни варианти, в които, нали, все пак и организация, защото тя организация трябва да се издържа в крайна сметка от нещо, но да не го прави по много груб начин на фона на, на играчите. Защото Alliance от TI-а те реално са взели около 100 000 са взели и те. Е, да, но те взимат много повече от 1000 долара заплата, защото аз бях герал. Да, но пак ти кажа, тия пари не ги дава организация, тия пари ги дава спонсор. Е, да, в смисъл пак се взимат парите, това няма значение. Щом на Ихук, които са те са Тайер 2 отбор, им даваха по 1000 долара на месец, отделно им плащаха пътни за всичко, в смисъл за ланки, абсолютно всичко им покриваха.
Не са малко пари. А това е Тар 2 отбор. За Тар 1. За кой ще отбор им става дават въпрос, извинявай, за Space Ихок. Американски Да, отбор. да, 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 Тар да. 2. Не са много известни. Чак и им дават по 1000 долара на месец. Еми. Са в Това крайна означава, че сметка. на по-големите. Не, в Америка е. В Америка е много по-лесно да намери спонсорство. И то за прилични пари. Да не говорим на дъка квартирата, която играха там, не знам дали сте я виждали, Татко, те си стига имаха, това не кино искам да си го имаха говоря. вътре, Това е всичко си скандал. имаха. Тяхния Има Liquid апартамент там съм в къща ли какво беше, аз гледам. И на Те Liquid си съм живяха виждал. като царе там, така че не могат да се оплачат, при условие, че съмнявам се нито найем да плащат, но всичко не е безплатно там. Улица. Това, значи, това ли бяха вашите, помежду прочим, така предположения за топ 3? Secret, EG и VG. Моите бяха Secret и VG на 100%, за трети отбор не бях мисля. Мислях, че Big God ще направят нещо повече, все пак лучше само звезди са бяха събрали там. Big God вече си понамериха такова място. Да, да, аз гледам. Да, Бърник ще отива в IG. В IG, Жао Е, че отива в LGD, ROTK отива в мисля, че беше. В CDEC, точно така. А, така да, мое. Ти какво каза, аз ми... Аз се обърках, да, за едни други, но да. Аз ROTK още не го харесвам като играч. Поред мен той им загуби дори игрите там. О, да, 100%. ROTK беше много юзлес тия игри. Но... Не знам, те си знаят. Е, уж щяха да ретарват, да се да, отказват, обаче от... няма отказване. Няма отказване от доста. Това си бяха някакви чисти маркетинг ходове за мен лично. Може, може. Напълно вероятно. Ето да. Бърни, какви маркетинг ходове, т.е. всички си го знаят там, че той си най-доброто керите. Еми да, ама... значи ще дам просто един пример с нещо, което... така... Близко до мене и... Бях свидетел на тия неща, които се случват. Една българска хардкор банда, Вендета се казва. Те свириха заедно, направиха един албум, страшно много се харесваха на публиката. Всичко беше супер, обаче в един даден етап просто спряха да свират. Казаха ми, това е с бандата. Някакви години по-късно събраха се, някакъв пълен фурор. Всички говореха за Вендета, че се събрали, че Вендета отново са в играта, всичко е какво си. Еми, са да чуеш някой да говори за Вендета, е някакво... В смисъл, не е нещо, което мога да излезеш, примерно да събереш приятели и да почнете да говорите за тях. Същото и от тази гледна точка с тия отбори. Защото те са си звезди, нали, имат си фен база и така нататък. Обаче такива неща, те просто видяха, че нещо не им върват отборите. И може би това беше и някакъв ход, в който така по-политически издържано да кажат, абе, ние, нали, не искаме да играем в тия отбори. Е, точно за Бърник смятам, че който отбор да беше писал, веднага ще го вземат. Те там всички ти го благотворят. Да, да, така е. Съгласен съм с теб, но мисълта ми е и такава, че... Шао Ед, след особено след Интернешнъл, той всички ти казаха, че е най-добрият капитан. Mm-hmm. Има не някакви фактори, които ние не ги знаем в общия случай. А, сигурно. Да. Та ние пак се отклонихме супер много, между другото. Няма значение, то това си е хубаво. Ми, да, аз по принцип, да ви кажа честно, мислил съм дали да... конкретно за този подкаст, дали да се опитам да форсна нещата, да са по в някакви рамки, по-така да е структурирано всичко или ептен да отпуснем юздите, юздите, да си да, и просто е така, събираме си, говорим някакви работи, защото има такива подкасти. Обаче се замислих и мисля, че този баланс, който сме намерили, хем да се отклоняваме супер често и да говорим за някакви неща, хем да си говорим и за някакви работи, които по принцип са зададени като план, е може би един от по-оптималните за да, за а помежду впрочем, пичаги, ако имате някакви въпроси към Елвин и Пауър, сега е момента да ги зададете, защото не се знае още колко време ще ги държиме тука, защото сме ги оковали и те нямат право да си тръгват при да ни отговорят на всички въпроси. Да, така, да. Така че казвайте сега въпросите и да не ги държиме много-много. И... Пауър, аз тебе те чух за топ 3. Елвин, нещо ти пропуснах отговора, братле. Ми не, аз така, Secret, Vici и EG, въпреки че бях за Hellraisers, нали, те беше ми ясно, че няма шанс, обаче бях за тях, защото много ми харесва този отбор.
И какво пъти ти харесаха Hellraisers като отбор? Може би малко изненадаха с това, което успяха да постигнат на квалификацията. Не, аз ги следя още от едно време, още преди ново време, като бяха Compass Gaming. Още от тогава ги следя по турнири. Чакай малко, бе, Compass станаха Hellraisers ли, бе? Аз в този момент съм го изпуснал по някое време. Това е отбора на Compass Gaming и в момента има друг Compass Gaming, които и те са добри. Да, аз в този момент между другото съм го изпуснал с преминаването на... Не знам, Space Outna съм най-вероятно някъде. Е, първо взеха Art Style от Hellraisers, после видях, че нищо няма стане с отбора и взеха Compass Gaming. И там вече се разделиха с един играч и дойде този Дриад. Да. И ги следи от доста време и затова ми хареса, както така. Хареса ли ви по... Между другото, аз не знам, някои от вас... Отговорете си честно, няма никакви грижи. Някой от вас гледал ли е нашите кастове на Dota 2 G Championship? Не, аз гледах директно от играта. От играта? И аз от Dota гледам, аз гледам от Player Perspective, защото пускам се на Кепо, да, на отбора, който им повече ми се пътя, и се пускам и си гледам от Player Perspective, да гледам как местата какво правят. Да, да видиш протата как разцъкват. Еми да, в принцип, добре, така се учи. Да. Абсолютно съм съгласен с тебе, но въпросът ми щеше да е свързан към това нещо. Смятате ли, че има нужда от тия международни турнири да бъдат покривани на български? Позотворно ли е това според вас за сцената ни? Да, задължително. В смисъл, ако иска се развива, задължително трябва да го има български. И аз така съм на същото. Просто трябва повече хора да гледат, не знам. В смисъл, то не е само играни, всички си мислят, че са най-добрите. Трябва да седнеш да гледаш, да видиш, що го правят, как го правят другите, дали така е по-правилно. Mm-hmm. Тоест, в общи линии така подкрепяте тази инициатива, която с господин Нюк сме подхванали да кастваме не само българските турнири, защото ние в доста така дълго време си каствахме само български аматьорски турнири, там ли каквото имаше да се каства. Но сега решихме да подхванем малко повече международни турнири и така да разбирам, че това според вас е добра идея. Да, той също и ви се развивате също така. Ами, откровено полагаме доста усилия, да, наистина опитваме да, се да... Там, че 20 часа сте каста или нещо. Ами, в неделя 21 часа. Аз ще умра, ако кастам. Събота 20 часа, неделя 21 часа. И сме малко мъртви. Това е похвално. И като цяло така и ви се развиват и да, бе, не, за напреде, да, за напреде. Лично моето впечатление е само, извиня, че те прекъсвам, защото виждам, че им искаш да кажеш нещо много хубаво за нас и просто не мога да го приемам, братле. Ама не, исках просто да кажа, че тия неща, къде ги гледахме по време на Asian Championship-а и тези играчи и скила им и от игрането им бяха направо кой замайващи и научихме толкова супер много неща от тях и всичките игри. Защото няма как да... Едно е да играеш, друго е да гледаш някой по-добър от тебе как го прави и просто от това къде да ги гледахме тия пичове, научихме толкова много, че направо ми кръл на главата. Да, а между другото това съм го казал и друг път, но е много по-лесно да коментираш такива професионални отбори, отколкото някакви аматьорски отбори. Защото от аматьорите никога не знаеш какво мога да очакваш. Не, да, там всичко е смислено при професионалните отбори. Там са правят. Аматьорите са нелогични. Абсолютно, да. И това не го казва, нали, в лош смисъл да обида когото иде. Да. Момчета, нещо, ако искате, ако имате да довършите, защото имаме въпрос от Бъндет. Имате ли нещо да кажете? Не. Еба си якото. Пак да попитам, да казва Бъндет. Най-лош, най-добър резултат в игра на Елвин и Пауър. Елвин. Само ще дам пример. През турнира ли? Не, по принцип. По принцип. Ама най-скандалното. Нещо като моето 0.19 с Войда. О, аз съм имал 0.23, ма. То беше на пуп. Има бяха ядосали моите и купих центрата на Макси. И тук са... Почна фитфеста, да. После имах 16 игри във приорите, ама аз вече... Те ма вкарват вече за два репорта, само ако им кажа какво трябва да правят, ма вкарват по приорите. Не ма харесват и хората. И вече съм свикнал, да. По 16 игри през 3-4 дена. Хво приорите, твоето призвание. Да. И то вече хво приорите, всички, даже професионалните играчи, повече от половината и те са хво приорите. Те
Не знам какво става с тази система, обаче за най-малкото и... Еми това гледах преди известно време на Bulldog стрима и нали правят някакви стакове и се джойнва мизери към партито и изведнъж попва 11 игри в Low Priority. Е, ние оня ден играхме парти и другия support Energy. Кът бихме и като свърши играта имаше 3 или 5 игри Low Priority. Той от другата са го репортнали, не знам що той... Даже не игра добре тази игра. Разбирам да репортнеш примерно някой за абюз или за нещо. Това, ама те за кого са го репортнали? Еми, какво ти ка? Това е положението. Да, споделете в крайна сметка най-добри и най-лоши резултати. Ми да, аз 0-23 бе. Бой. Аз не знам, смисъл, мисля, че най-добър ми беше 42 нещо такова спомена. Най-лош 0-20 нещо, не знам. Последен най-добър резултат, който спомня, беше 26-3 акси. Е, сега загубих, ще дам дата, бъл. И загубих играта. О, това е най-болезненото. Аз съм имал с Фурион, между другото, понеже това е любим герой и не че мога да го играя, но съм имал така доста прилични игри с него. Имал съм игри, примерно, в които съм бил 5-16-0 и в крайна сметка, примерно, съм завършвал пак, нали, в тоя, примерно, 5-16-7-8 или нещо е така, смисъл, игри, в които просто брутално са ни... В Фурион трябва да се играе, примерно, ако играеш парти, защото там по-отборно с този герой. Да, иначе, да. Ако разчиташ пубовите с 4-ма рандома, трудно се играе в един. И аз това го казвам, но ти хората... Ти му пингваш, че ще са телепортниш, да. Той сиди глас хитва, не знае къде се намира. Абсолютно те подкрепям тук, но няма какво да прави смисъл, това е положението. Да. Когато си харесваш някой герой, играеш го и си продължаваш да си смъкваш уинрейта с него. Като... Имаме един наш приятел, Ники го знае, Георги, зло зле. Той може и да ни гледа в момента. Между другото, Жоре, ако ни гледаш, братлен, съжалявам, че ще го използвам това нещо за пример, обаче приемам той с антимейджа. Има някакъв инрейт от труда на 18% или нещо е такова. Пича по принцип е супер адекватен. Знае какво прави, може да играе играта, но просто поради някаква причина антимейджа не е неговия герой. И може ли да е на психическо основа вече? Ми не знам. Оня ден играем игра с него, викам, ще си оправям сега уинрейта на антимейджи. Аз викам, Георги, моля се, не да го правиш това, плиз. При което пак паднахме. Как ти иде? Добре, а от Dota 2 Edge Championship-а имаше ли за вас някакви... някакви по-сериозни изненади, нещо, което наистина не сте очаквали така да се случи. Било то в позитивен или в негативен смисъл? Аз не очаквах да паднат толкова много на финала Vici Gaming. 100% тук с две ръцете подкрепим за това. Въпреки, че гледах само от последната игра, мисля, че малко, защото аз легнах много късно и станах на другия ден в... Те бяха идентични игрите, между другото. Горе-долу еднакво си ги биха на всичките, даже последната игра започна. Началото ѝ беше най-равностойно. В смисъл, Виджи доминираха там Сумаил. Значи Сумаил започна 1-4 и накрая завърши еди колко си 4. В смисъл, просто скайрокетна от един момент нататък. Да, и аз не го гледах аз. Като цяло и турнира го следях горе-отгоре. Ама това беше изненада, че 3-0. В смисъл, да. Че бият не изненада, ама 3-0, не знам, това е доста внушително. А знаете ли нещо, което искам да ви питам? Някакви пулки, понеже вие казахте, че сте го гледали отгоре-отгоре, нали? Някакви пулки извадихте ли си от този турнир? Защото все пак най-актуалната мета, най-играните герои, едва ли не най-добрите, нещо в тяхната игра или от вашия любим играч, който сте огледали, нещо направили впечатление така, което сте инкорпорирали, което сте включили във вашата игра? Ими, за мен като цяло не е. За някакъв феникс и дърво ми беше споменал някой, че играли... Иджи в Иджи. Игра номер 2, мисля, че беше това. Да, да. И това мисля да пробваме като цяло. Иначе...
В това заглеждам най-много в пиковите и в тактиките на отборите, но като цяло за това така ме направи впечатление. Значи, кой го е такова това, дедовия, извинявам се пак, че ще го направя това нещо така да е прекъсна. Дедовия, вратленце, това са слушалки HyperX, които, че вика да покажа насам, ето така, които с господин Нюк притежаваме от днес, предоставени от, от нашите спонсори, от HyperX, с които така се постигнахме някакви договорки наскоро, получаваме Gear Sponsorship от тях и това е първото нещо, което те ни предоставят. Да. Слушалките, понеже въпрос за модела, HyperX Cloud 1, о, не Cloud 2, 1. А. Да се живи и здрави и Господ да ги поживи и слушалките, и паметите, и всичко. Christmas, значи Bullet Seeker ми беше много добър, братле. Не съм аз виновен, че го рандомнах и трябваше да ходя на мица с него. Просто така се случи. Просто аз вчера играх Viper срещу Буцикър и ми сцепи газа от бой. Е как бе човек? Viper е най-големия... Аз Viper не... изрод. Аз като цял мит не играя изобщо. Е, това е бил проблема. Да. Барни вратленцен... относително е това. И има си добри и лоши да. Страни. Сега предпочитам в момента да се съсредоточим върху това, което исках да попитам Елвин и Павър преди. Да си направим отново нашето Space Outfane, а именно, понеже гледахте Dota 2 Championship, нещо направили впечатление от него, което си казах, тая бах си якото и ще го използвам и аз това. Елвин, първо ти. Ими аз за това, за тая тактика с Трианта и с Феникса. Mm-hmm. Специално са ми опитали боката дали може да играе Феникс. Уж може, уж не може, ще видим, още не сме му го пиквали, ама не е много сигурен в това. Като цяло нищо не ми направи друго впечатление. Аз, защото пускам, гледам една-две минути, намирам и матч и влизам да играя ранките. То нямаше какво друго като цяло да ти направи кой знае какво впечатление, защото нямаше някакви супер странни и фрапантни пикове. В общи линии това беше, може би, най-нестандартното наистина. Елвин 3 продължава да се интересува. Защо АДЖБ ти играеш Лайън? Защо играеш Лайън? Защо играеш Лайън? Защото на Пауъра му е много слаб. Тук е поснала една снимка. Аз се отворих. Да. Да. Айсобет, до фъкинг пък Лайън. Ама той е щел да избере Лешрак. Са, аз не знам какво да бих избрал между Лешрак и Лайън. Всеки ден бих избрал... Лайън, в смисъл, what the fuck? Да, аз преди една година сигурно с Лешрака статсен беше 40-12. Това е скандално, момче. Така че... Какво си направил ти, не знам. Много силен беше, но вече не е така. Преди беше по-силен. А защо? Да, защо да е бил по-силен преди? Според мен тази промяна на тия грамотевиците беше... доста нужна. Другите герои не бяха толкова силни. Да, може и така да е. Пауър, приятели. Хора? Ти пък кажи, да гледали, нали, Dota 2 Championship-а и какво ти направи впечатление и би ти харесал и искаш да го вкараш в своята игра? Аз като цяло гледах да гледам пиковите, не съм следял толкова от игранието, нищо. То всички тия едни и същи пикове, едни и същи банове, всяка игра, или ще банат, или ще пикнат, с джогъра същата работа. Нямаш нищо толкова нестандартно. Играх се точно около 20 героя. Support и Lion, задължително, Archaker, тук там се играеш някоя енигма, Рубик естествено. Нищо особено не беше. Да. Трябва да направят мета така, че да може да се пътват повече герои. Доста скучен беше от към пикове този турнир, но пък имаше наистина доста добри игри. То не ги може да станат добри игри, а те, че трябва просто така да се направи играта, че да може да се пипа в определен момент различен герой, да се играе, да речем 10 герои, да се играят. Примерно като си кери да трябва да играеш 10 героя, в момента трябва точно 5 героя, да речем. Да. Да би 5 няма.
играят се Juggernaut, Troll и... Drow там някой... Troll Ranger, да, нещо по-така. И това е, то няма кой знае. Еми... Има още 10 керита, които никой не ги пипа. Значи идеята е, че на практика ти си гледал какво да пикваш, в смисъл какво върви в момента или какво върви при големите отбори и си се опитал да го вкараш в вашите пикове, едва ли не. Да, и гледам билдовете най-вече, в смисъл скил билд, айтем билд, някакви шадъл блейди се правиха, някакви глупости, не знам аз. Какво гръмна ся, бе? Некъв билд. Виж на Juggernaut билда е, заеби го. Малко ми е чуе тоя артизи билда гръмна. Ето, е, това е това на Shadow Fiend-а. С ЕУ и Dagger, брато. Това са му първи тайта ми подявалите. What the fuck? Това е хубаво, принципно това е хубаво. Ако са 5 мен и тръгната пушат, нищо мога да прави с тези два предмета. Принципно това е хубаво за пик-оффа. Защото много би всеки герой на карта, ако е сам, обаче. Иначе... Едама срещу Джугер и Аксета върви с Илуа. Е, да? Да, аз съм фен на този билд като цяло. Мене много ми харесва. Има доста противоречиви мнения за него, но аз определено съм от един от поддръжниците. О, има Winterweaver. Няма, това е от тест билда. Winterweaver ще го пуснат като излезе... реално нюбума. Осъм сад. Добре, хубаво. Ама може да си купиш арканата вече, нали? Може ли? Oh, I love hats. Е, що да не може? не мисля, че може. Мисля, че и не ще я пусна с нюбума. Е, аз сега в момента в стора гледам, че може да си напазаруваш арканата. Верно ли? Да, ама не знам. Тома е преордър. Да, не е преордър. Преордър е, да. Мога грешка. Не, лъше. Ей! Ей! Маймуно! Само за малко да ви филмирам аз. Да. Нарочно му щехме да отидем да си фукаме така парите, да метеме на Волга. А 50 лева ли, бе? Колко му е, въртле? Хвърлям пари, въртле, в монитора и само да ги вземат. Чакай, имам ли 50 лева въобще? не, аз толкова имам... много пари. Колко имаш са ли? Тук? 3,70, въртле. Уау! Внимай, не дей да ги фърш по монитора, че може да си напукаш. Да, дупка. Ел седито, ще стане страшно после. Ай, сах. Ще го преживея някакси. Ще карам без компютър. Добре, ние пак се отплесаха, защо да, не да. Се очудвам. Прочети скайп. Секунда. Една секундичка. Нямам нищо в скайпа за четене. А, ти в общия чат ли си го такова? Да. Добре, като цяло момчета... Така, сори на всички. Да. Смеям просто тук камерите, защото няма как да гледам скайпа иначе. Като цяло, момчета, мисля, че успяхме да направим с вас една доста, доста добра, доста ползотворна дискусия. Надявам се и на останалите зрители, които са били в нашия чат, на всички тия, които ще гледат вода след това, да им е било интересно да разберат повече за вас, да разберат повече за отбора ви, за това как виждате вие нещата, какво ви харесва в сегашната мета, какво не ви харесва. И като... Опс, извинявам се, като цяло, ако Нюк няма някакви повече въпроси и вие нямате какво да кажете, мисля да ви оставяме. Предполагам, че имате някакви важни неща, които да вършите, да скримвате или просто пък да си тренирате. Защото наистина доста ви позадържахме, вече час и половина ангажирам от вашето време. А скъпи приятели, както знаете, времето на професионалните играчи е скъпо. Не стига, не стига. Да. Не, аз в общи линии това, което иска да ги питам, ги питах. Просто изчително така приятно и добро впечатление ми направих пичовете. Отговаряха винаги така с желание и подробно на нещата, които им задахме. Даже в голяма част от случаите просто даже надхвърлиха и моите очаквания и беше като цяло много яко. Евалата пичове, благодаря ви, че бяхте с нас. Имаме последен въпрос, бърсленце. Какъв е последен? Бърндет едно, нека кажат кой е героят, който може да натрова най-добре останалите герои един срещу друг? Аз... Е, да натрова. Аз не разбирам въпроса аз. Да, може би... Чакай, ще го разнищим, братлен. Да, Бърн Дед, братленце,
Ако мога да си перифразираш по някакъв начин Един, въпроса, значи... да го зададеш по друг начин. Кой е герой, който най-мога да прецака останалите или какво? Трова най-добре останалите. Еми, или да ги настрои един срещу друг от другите герои. Некак си. Тек избрат. Уинтер Уивър, навъртле. Със своя ултимат, нали се сещаш? Да. Като пусна на някои те, неговите... А, ти си много прост, днеска ми обяснява Уинтер Уивър, нас си пуска ултимата на някои форсва от твоите съотборници да го бият. Не, форсва неговите съотборници. Абе, не знам какво казвам, че форсва другите да го бият. Не съм казал неговите съотборници или твоите, то не знам. Там казва някой да бие някой нещо и това е. Да, мисля, че да, нещо такова трябва да значи. Ако се пише да играе Mind Games. А, да играе Mind Games. Рубика е Mind Games за мен. А, да играе Mind Games. Значи, да, ето, Рубика казва един от нашите събеседници. Ето, няма кой друг. Аз съм за Рубика. Значи, Рубика най-ново ви подхожда за това, което за Mind Games игра. Според вас. И тук като цяло е тактиката на самия отбор, то не е до героя, ама като цяло Рубика може да също обърне всеки един файт. Морфа също ми харесва. Защото да, морфаш примерно някой твой мизерен приятел и го пускаш да сплит пушва и аа, сега ще го убиеме. То обаче морфа примерно има Butterfly, три боризи, седем башера и само това тръгват да го убият и той се морфа там и ги прави тим лайк, братле. Я, ти на полович постоянно го правят това. Това е много по-долу. Mm-hmm. Това си е момент. Еми, добре, момчета. В общи линии, да, просто нали, извиняваме се още веднъж, че така ви ангажирахме малко повече от предвиденото. Но не, няма проблем. Безкрайно сме благодарни за това, че уважихте нашата покана и така с ентусиазъм. Ни гостувахте днес, надявам се наистина разговорът да е бил ползотворен, не само в смисъл, защото за нас определено беше, но и за нашите зрители, нашите радиомечтатели, нашите слушатели. Така че с голямо удоволствие бихме ви поканили отново, не врата, моля те, не го при това, смисъл, плиз. С голямо удоволствие бихме ви поканили отново в нашето предаване след края на Game Ninja-та, като победители, да дойдете да дискутирате тук нещата. Пожелавам ви успех! Мерси отново, че бяхте наши гости и искрено се надяваме преди всички останали неща, които така очакваме да се случат от вас, да се видим на лана. А, да, но ще скаме паузи. Приятно ми беше и на мен, момчета. И на нас също и лека Ай. Вечер. Лека вечер, пичо. Чакай. Още тук ли си, Соша? Да, да. Преди всичко, преди да ви изпратиме, това е напълно нормално да ви попитаме, имате ли шаут-аути към някой? Как можа да забра? Някой да поздравите или пък някой да нахраните, въртле. Аз имам шаут-аут. Само може да поздравим целия си отбор. Към целия отбор. Боката най-вече. Боката, цацката и енерджи. Да, да, също аз имам към Dark, shout out и това е, общо ви. То, ело пичове. Ей, добре, мерси много и до скоро виждане, до скоро чуване. До скоро и лека вечер. Мерси, мерси. Чао. Така, сега затварят ни нашите приятели и са скайпа, точно това ще направи. Приятели, моля да ме извините за това, което ще се случи тук, ама е сега след малко ще се наложи да едитна малко сцената, защото... Пусни друга сцената, защото... Не, защото веб-камерата ще се размести въртленцето. Именно това и стана, но не се притеснявайте, фиксваме нещата много бързо в реално време. Скандално бързо, ето. Dandy Face. О, Dandy Face, no space. Dandy Face, no spots. Ой, е, баси якото. Кажете ми още от тези великолепни емотиконки. Много ги харесвам. Свали си Better Twitch просто и това е. Game. Не, never. Това ми е една от любимите между другото на мене. Dance Game ли? Не, ето това. Това е, какво се пише за това? PogChamp. PogChamp. Ай, баси якото. Да, добре, ху, пак спейсаутваме, тук говорим си за икони в чата, а ни предстои много още.
Реално, пичове, да. Поговорихме си малко за Game Ninja, поговорихме си с 2-3 приказки за Dota 2 NG Championship, а нямаме какво да добавим за тия теми. Но за сметка на това, мисля, че е време да обърнем внимание малко на това, което предстои. Именно New Bloom. Паци, да, значи... Сало, знаеш какво? Знаеш какво? Искам да е така ударно преди всичко, е така, понеже сте най-големите пичове в нашия чат. Какво ще правиш? Най-големите пичове и ще ви пусна превюто на арканата на Crystal Maiden. С много лошо качество, ама това да не ви прави впечатление. Ще го преживеете. Ето, мога да скивате превюто на арканата на Le Crystal Maiden. Което това е арканата, скандална работа. Прилича на Тириал, между другото. С тия та пелерина отзад, къде се ве. Малко така като Архангел от Diablo 3. Я, къде? Къде? Е, в момента на стрима съм я пуснал. Ако гледаш стрима, мога да видиш. Сигурно го гледам. А, ето го. Да. И... Най-якото е кучецето, въртле. То е отделно, май се купува. Не, също от това е, може си го пускаш и да го спираш. Брато, да дриме това. Да, въртле. Така се пупи. Вау. На кой ли е кръстен? Не знам. Не, бе, арканата е бомбастична, бе. Арканата знам, е... Що не си кефи. Не, арканата е супер, аз бих си я купил. Бих си я купил, ама не, в смисъл, пичове, вие не дейте да гледате... Примерно... Калка, не дейте да гледате това превю, което ви пуснах. Първо, че качеството му е лошо, защото има някакъв рип на това от тук, от някъде е взето. Второ, че самата аркана ще изглежда по съвсем различен начин, като излезе на бял свят, така че... Въобще не си приятел иллюзии. Така... New Bloom, братленци. New Bloom, братленци. Първо да почваме с това, че да ви кажем, че имаше три части на Tease. Абсолютно това пускам в момента. Ето, това е първата част, която представлява един трейлър. Значи, ще дам само в... Да, в чата ще дам линка. Трейлъра няма да го пускам съответно. Да. Няма нужда, всеки мога да си го стартира. Това е първата част. Втора част е един много приятен комикс, който... Добре направен. Също няма да го пускам целия, така набързо ще разцъкам. Тук идва Рилай. Разцъква се, говори си с тия от Ice Wolves. Или нещо такова. Това, онова. Бла-бла, бла-бла, трето-пето. И изведнъж, шоп, Коста отива при... Тарарадан! Коста тук, е? Коста тук, момчета, отива при... Познайника на някои, непознайника на други, така наречения Winter Wyvern. Winter Wyvern. Това е този дракон, който събужда така от сладка дрямка, разменят си някакви приказки, някой ще бие някой друг, какво става, не знам си какво си. И в крайна сметка се договарят без бой, обаче какво намира, нали, получава някакви работи и в крайна сметка Crystal Maiden си взима подарък от този Winter Weaver. И какъв е подаръка? Ето го. Както мога да видите, ето тук. Арканка, въртлен. Ле Аркана! Ле Дрим! Много щедри, бе. Орка, щедър, Winter Weaver, щедър. Само Аркана раздават тия новите герои. Няма ли да му дадат и на Войда малко някакъв реворк? Още от тия 4 трябваше да стане това нещо. Чакай, че тук без дискъм пак отидах на това. Ще видим какво ще случи. Така. Така, това са първите две части и ето третата част, която буквално може би 15-ти минути преди да пуснем стрима се пусна, ще чувате малко музика, няма ефекти по-скоро, не музика. Това е самия Winter Wyvern, който е в полет, сега ще чуете малко и от неговия гласец. Some breathe fire, I breathe ice. Да, някакви глупости говори. Ще спра обаче звука, за да не се... Духа ли огън, други духа. Да. Той духа лед. Та, в общи линии... Тук са превю на самия герой, на което няма да се спираме. Може между другото, като излезе този герой, Ники, знаеш какво ти предлагам? Като излезе този герой да направим едно кратко видео, това което не сме правили до този момент. Едно кратко видео с описание на магиите на героите и така просто да... Това е готино, така че мога да разчитате на нас, ще направим нещо такова. Ето, Frost Avalanche се казва арканата на Crystal Maiden. Има тук някакво кратко превю и на нея.
Значи ето Include наистина включва Аурора. Това е такова вълче... Вълченце. Вълченце, да, бебенце. Което, както видяхте, разхожда се около нея. Кристо Менън лети, сняг върчи от нея, това онова. Нови анимации, нови ефекти разни, които има самия герой. Абе, в общи линии смисъл наистина изглежда много готино тази аркана. Кой каквото да каже, може би не е най-добрата аркана със сигурност, но определено изглежда добре. Определено арканата изглежда супер. Така, какво мога да намерите в този апдейт, който този апдейт още не е факт? Още не е факт. Новата карта, New Bloom картата, която, както знаете, идва тоя сезонния, сезонното чудовище, което ще се... ще стават някакви битки, не знам си какво си там, баба, знаете как са нещата. От TI 4 гласовете, които бяха, може да се смени саунда на един от героите, Voice Pack-а. Ето, Voice Pack-а на Spectre-а вече ще бъде в играта. Mercurial's Call. Mercurial's Call. Alternate Voice. Да, мисля, нали така трябва да е Mercurial's Call. И Mercurial. Mercurial. А, така, Mercurial. А, така, ей, това е точно дума, въртлец. Mercurial's Call. Така е наречено този Voice Pack в общи линии. Мощ, бичове в зъбите и готина работа. Това, което обаче е по-интересно за всички, включително и за мене, е преработването на системата за дропове и системата за пращане на подаръци. Така, не съм чел какво става, буквално ли ви казвам 15 минути преди да пуснем стрима. Тя ви какво става в чата. Преди да пуснем стрима се... какво става тук? Преди да пуснем стрима се пусна този патч ноут своеобразен, така че наистина не сме, че не знам какво става, само разбрах, че има промени по акса и по джагърналта. Само така за една секунда ще използвам времето да прочета какво пише. За reward item drops и gift. Да, въртленце, да. В общи линии ще буснат някакси процента, шанс, да се падне някой от тия супер яките сетове, бъндали, трежери и така нататък. Значи често ще пуска сингъл предмети, по-рядко ще пуска бъндали, трежери и така нататък. Ама ще почне пак да пуска сингъл предмети. Да, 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 което ще бъде по-често, нали? От, в смисъл, по-често от редките дропове. Редките дропове ще бъдат тия бъндали, трежери и така нататък, цели сетове. Но дори и на тях дроп рейта би трябвало да бъде така осезаемо увеличен. Аз съм играл, не знам, може би 50-тина игри, може би и повече, не знам. След като се промени тази система, дроп не съм виждал, на ники му дроп на един сет за това време. Така че тази система, всички им е ясно, че тя не работи както трябва да е. Да, всички много мрънкаха. Я да видим това, какво са направили, за да ни угодят. Другото нещо е, че... Item recycling, върто. Другото нещо преди item recycling е, че вече евентуално, ако си купите някакъв трежър, ще можете да го подарите на ваш приятел или така познат по някакъв начин с апдейтната гифтинг система. Значи тая гифтинг система няма никаква идея какво представлява, но като пуснат новия патч, най-вероятно ще имаме по-добра представа вече как се използва и какво представлява. Майко, значи, пичове, какво става? То item recycling, като стаковаш 10 предмета в това нещо, като ги сложиш в то item recycling tab, даваш submit и ти дава е тоя Charm of the Crucible Jewel, е това нещо. Което е в общи линии това да предикнеш победата, сещате се. Ако предикнеш 3 победи и наистина ги направиш тия 3 победи, ти дава ето тоя чест Treasure of the Crucible Jewel, в който има някакви мега лудници. Има шанс даже да ти се падне аркана от този чест. Ама това можеш няколко пъти да го направиш, така ли? Мисля, че да. Е, баси, това би било много яко. Еми, да, така изглежда. Ще видим какво ще стане. Ще се купуват явно най-евтините предмети от маркета и ще се ресайкъл, да, който да, няма. Да, ще има... Защото 10 предмета... От най-ефтини са ти 30 цента, брато. Ама това е много яко, бе. Ево за това нещо, защото... Абсолютно. Ти за тия 30 цента имаш потенциала да... Може и да не успееш, разбира се, но имаш потенциала да извадиш аркана, което си е лудница. О, New Gear, разбира се, защо да няма нови шапки? Еее, да дрим! Нови шапки за New Bloom-а.
ОМГ, нови ефиджита, които са от джейд блокове, такива, как, джейд, какво е на български? Нещо като... Не е емералд, ами нещо такова. Оф, пич, знаех какво е и сега, не знам какво е. Не, омаса ми... са.са.са, чакай, не бързаш. Не, не бързам. А, нефрит, брат. Нефрит, а така. Нефрит. Нефрит е, но вау, ще има... Ще има яки такова си правим. Меденки сканел. Аз ти, ай, пичове, тия меденки сканела, всеки път ме питате за тях, ето ви е тази рецепта. Всеки път я давам тази рецепта за тия меденки сканела, ей. И никой, между другото, давам я тази рецепта всеки път и никой не е направен и меденки сканела да каже, ей, братленце, Евала, че ми я дава тази рецепта, много са яки тия меденки сканела, Евала. Лошите, пичове. Напредете, моля ви се един път, викнете ме, мене се почерпа, аз обичам меденки сканела. Така, Harmony с New Bloom Music Pack. Оооо, ще има, това е първия Music Pack, който е направен от комьюнитито. И ще бъде, явно ще може да си го купиш за някакви тънки пари, примерно 20 евро или нещо такова. Предполагам, че пак ще избичат тук кочината с пари, които ще искат за него. Loading Screen Bundle имаме, също така, което е супер яката работа, нали? Не, защо, благодаря, мерси. New Bloom at... Какво е това? You're not the one the winner of New Blooms. А, някакъв контест е имало за New Bloom-а и победителите вече са обявени, което нас не ни интересува, защото ние не сме участвали в това. Но... Да Дрим! Чакайте малко, чай, трябва да сме на тук камерата. Да Дрим has come true! Да Дрим, my friends! Оф, братле, значи ще падаш супер много с тоя Phantom Lancer. Кенсър, Ленсъра! Кенсъра вече е enabled в Captain's Mode. Погледнете! I don't even... Next week ще бъде available в клиента. The Cancer is real. Пичове, това ми е, може би, втория най-любим герой след Фурионката, така че аз съм много щастлив от това и нямам търпение да го видя в про игри. След като имаше зверски промени по този герой, по някакъв супер такъв... по някакъв супер странен начин беше релъркнат, просто няма нищо общо спрямо това, което беше вреди. Но въпреки това, пак този герой си запази в някаква степен тая аура, която носеше от него на тоя Кенсър. Така че ще съм много щастлив и много радостен да видя какво ще се случи с него. Добре. Върнете на арканата. И погледнете какво пише за точките. Чакай, добре, значи... Да, ще пише, че като си купиш аркана, получаваш 2000 чести ability точки, които може да се използват по време на Ear Beast и Brawl Event. Също така, да. Като си закупиш тая аркана, например, получава твой тим и ти получавате ability точки за всяка победа в обикновен мач, когато направят по време на или Beast Brawl Event. Съжавам, че го пропусна. Най-готиното, аз цял живот просто съм искал да получа 2400 точки, като дам 50 лева за някакъв предмет. Не знам даже за какво са тия точки, не имам идея какво се случва, така че... Да, бе, абе, някаква тъпотия със сигурност. Ще има някакъв смисъл от него, иначе никой няма да му пука. Да, така е, по принцип прав си. Сета, да се отправиме... Продължаваме нататък, продължаваме напред. Българи сме, няма как. Правиме към... Паче. Да, защото вече си стана 2 часа с това предаване. Джагърнаута е малко му е баха верата. Не се чувам. Е, добре, това не мога да е сериозно. Ето сега се чуваш добре. Добре, значи Джагърнаута му е баха верата. Първо, Agility Growth-а му спада от 2,85 на 2,4. Виждате... Това е огромно, брато. Това е, да, значи за 25 по 0,45 са ти... 12,20, някъде там, някъде около 20, не мога да сметна точно в момента. Но
12 agility по-малко ще има на, на края на, на играта. Което, което е супер ново. Което е супер ново. Това са ти 10 damage, 10 attack speed, което горе-долу е сравнява на около 1000 gold. Защото един, един quarter strafe е 900 gold. А, това са около 12-20 нещо agility, което значи, че а, удрят джигърната точно там, където го боли вътре. О, да. Паричките. Няма да има 1000 год повече, а, което му дават а, натуралните му умения. Сета, Healing Guard му вече няма да бъде толкова лесен за използване, ще струва доста повече мана. На, на първи левел, да. На първи левел ще е с 40 мана 50% wow. повече, което е огромно. 50% това наистина повече. Е супер, но в смисъл не е иронично, пичове. Това е огромно. Така че вече да, джигъра с а, така малкия си мана пул по принцип, който има, ще му бъде доста трудно да има мана за Blade Fury, за Omni Slash и в последствие и за Healing Quart, така че трябва много така, внимателно да преценява кой какво ще използва и евентуално може би ще видим малко повече джигърнат с, а, с а, никаква кила. Евентуално. Са, по принцип го скипват, понякога направо тръгват на... Ми да ти кажа честно, може би Дръмса ще компенсира. И може би Дръмса също ще... Не. Дръмса е як, ама... Не знам. На те, по принцип, трябва повече демидж с това джагърнат, ти като играеш така. Ама Дръмса не е лош айтем, защо? Той ти дава възможност и плетфюрите си го вкараш като хората. Да. И ако можеш да гониш повече, пак ще нанесеш повече демидж. Така че... Everything is okay. Christmas BG ще го направи това като един с нашите стреч голове, братле. За Стоян да направи туториал как се правят менки с канела. Даже... Не, вие се ебавате, ама аз това наистина ще го направя. Ако... Ама не го почакай, бе. Не се продай толкова ефти. Не бе, ако се стигне тоя стреч гол, исках да кажа. Да, аз не знам какъв стреч гол ще направим, ще е много ефти. Да, ако ни донейтнат някакви кинти, ще го направим. 50 милиона. Да, ти уция, е някакъв реалистичен. Примерно... 50 хиляди. 20 евро, ако ни се донейтнат до... До лана ще има. И това е. Тази ще има меденки на лана за най-верните фенове. Добре. Е, това звучи добре. Върни на това, бе. Стига си гледа то. Стига си гледа чата. Аз само за малко го погледнах, бе. Чиварка. Не. Така, разсеваш. Чат изкул, бе, братле. Джагърнат с Blade Fury, мага кост. Коста му е малко... Не. Значи намаляне на по-високите левели, което на практика искат да мотивират и да пуснат, да мотивират джагърната да максва своето Blade Fury, за да бъде просто по-достъпно за него, по-малко мана. Да си максва уменията като цяло, да не е толкова стат билдовете. Защото виж и Healing Guard и то е такова, ни Blade Fury-то... Нърфът, това, как се казваше, стат билда. Да, в общи линии, да, точно така, прав си. От там нататък за джагъра е това, за Акса ще видиме Бърсърк. Някакви бъгове са му оправили, в общи ли. Защото това са бъгове, братле. Да. Които са си... прецакали да не мога да коваш хора, които са нали, в ЕУ. Не, преди е могло, сега не можеш. Да, сега да не можеш, да, нали, да. Това го казвам. След това да не можеш, примерно, да се задържа дебъфа, който да кара твоят противник да продължава да се опитва да те атакува, при положение, че си Акс и вече си умрял, но си ковнал, примерно, в последната секунда и той седи само и гледа тъпо. Няма вече това да нещо да го има. В същия този момент таргетът ще бъде свободен да прави каквото си пожелая. Другото нещо е нърф на неговия ултимат, така че да му стане гадно с 50 демича, доста ще... Много се усеща човек. Доста ще, да, доста ще пребе тия хора, които са свикнали да играят примерно Акс и си знаят точно колко за всеки един левел, за всеки един герой които са виждали колко ще им трябва, примерно, за да убият така своя противник. И погледни сега ни на последния. Това е на всъщност 25 е на първи лева е едно и също, да. Но на втори и на трети е така малко по-нърфнато, което е окей. Okay. Саганина е доста гръмнато, помежду прочим. Много човек. От 625 на 550 си е доста сериозна така. 75 демидж са може би към 15% нещо такова. Да, и филма е такъв, че ти разчиташ на това да ти бъде токи. Ти ако си изчупиш кулдауна
примерно на първия или на втория, да кажем, Cunning Blade, ти после няма да мога да откраднеш всичките други килове, които мога да вземеш. То не е толкова до открадването на килове в крайна сметка, особено в... не, в смисъл се сериозно казвам. Аз се бавах, но... Да, да. Добре. Абе, въпросът е такъв, че никой няма прави агани вече на Акс. Да. Просто, в смисъл, приемете го, това е положението. Аганима на Акс вече не е толкова viable item. Просто няма смисъл за 100 демидж отгоре на тоя... на тоя донг да получа, да даваш 4200. Да, той без това огън не беше кой знае колко популярен айтем, но... Абе, правеше се. Абе, да, имаше своя относително добър процент на хора, които го правяха, ама то, по принцип това Акс се правеше на подтанк и те го взимаха, за да мога да носи на бой и да седи отпреде. Блейд Мейл, Вангард, това, онова и така нататък. Вече в Спирита, вече и той е малко нърфнат, то Wave of Terror, който доста така сериозна игра видя по време на Dota 2 Championship-а. Даже доста често в билдовете виждахме максване на Wave of Terror първо, след това на стъна не беше толкова така ценен стъна през така изминалите някои седмици, така че нърфа е следния, от 20 на 15 секунди е вече седи дебъфа, никакви промени по кулдан, никакви промени по нищо друго, така че... 25% дорешен е това нърф. Да, сериозно число. Това. Какво? Leon's Hex, Unit Movement Speed Reduced from 100 to 140. Да. Добре, Reduced from 100 to 140, не ми се вижда много Reduced-нато това. Е, защо? С... Movement speed, въртле. Значи, що ме 100... Редюснали са ефекта, който има. Вече не ти прави 100 movement speed, а 140, което е също като шипсти, като сайта в Vice. Аз така го разбирам. Когато си по този ефект, че... имаш 140 movement speed. Вместо 100, както е било преди. Да, ама това не ми се струва като редуциране на movement speed-а, ами да, като увеличение, нека си. Еми, редуциране на ефекта на самото ability. Еми да, ама... Ако го разбирам правилно. Ти не ми звучи така изречение. Да. Ако трябва да си прави някакви такива догадки... Ми, да, смисъл, това е положението, не знам. Да. 10-та. Die Ascension Spawn Box Restriction на Rest Now Abyss More. Мерси много. Да. Това май ще помогна за пуловете и за стаковете. Да, за стаковете... Т.е. това, което не разбира какво си има предвид тука. Кутийката, в която като имаш лард, герой или каквото иде, ще блокираш спауна на Dire Ancient и те вече е по-малка. Т.е. ако преди в, да речеме, е така тук показан с мишката, в ето такова пространство сте могли да блокирате Ancient-ите. Ето такова пространство, да кажем, е било в което ето това приблизително. Сега това пространство, да речем, е ето толкова. Примерно, аз може би прекалено драстична промяна показвам, но да, разбирате горе-долу за какво става на въпрос, горе-долу. Така, да. General. Другото нещо. Продължаваме нататък. General. Те беха питали, бе. Те беха питали наскоро, имате ли някакви проблеми с разходките по картата и аре да ги оправим. Вау. И хората им беха събитвали там разни реплеи. Явно са послушали, да видим. Обаче те няма. Каже ми, дали не се огледаш това клипче за това мексиканец, върто? Абе, да го пуснем ли това клипче на стрима, върто? Много ясно, въртле. Мене не брига. Е, сега го пускам. Така, докато го намериш, да видим какви други работи. Вече може да играете с ботове, докато сте офлайн, нямате нет. Това е много интересно, хубаво. Какво е това? Вече юзер интерфейса, който показва дали имате buyback или нямате, така взима в предвид това колко голд ще изгубите, ако умрете. Слава тебе, Габен! Нали, паузинг is no longer, значи вече не може да се паузва играта, когато се намирате в all pick и не всички герои са си взели, не всички играчи са си взели герои. Което е най-досадното нещо в света, мрази го.
ползвам го доста често, когато ми се налага. Но в повече случаи не ми се налага. И поради точно тази причина, като гледам някакви тапанари как зад и мъдрат 30 минути някакъв пик, с какво да ме каунтърнат, и накрая ми взимат някаква урса въртле и почват да ме бият въртле, но им мрази го духат. Много гадно това урсата. Добре, чакай сега правим една почивка от сериозните работи и ви пускаме, в смисъл не от сериозните работи, от пачовете, извиня се, и ви пускаме... Не може да се огледали това въртле. Бате, всички не са огледали. И ви пускаме едно супер шокиращо интервю с истински, това е реален служител от Valve. Така че гледаме. Умилля Маркосинеро. Ричита, ке? Ве по ла паеллера. Венга, ке ла 2 de la tarde ya están aquí. Miren bañado. En las chanclas. Todo despeinado porque no me dio tiempo de nada ponerme las chanclas y el bañado. Voy a la playa, había subido la marea. Eso. Eso. Что ты ашь? Había subido la marea. Что ты ашь? Y la encontré porque te estaba la paella en la garra. Entre metí entre las piedras de Chipiona, de Faro. Y cuando entro en el restaurante me ve el cocinero con una paellera y adentro la vende paella. ¡Azúbate! Todo que tú no hay que resbalar para hacer carburato. Llegaba el agua al restaurante. Така, казвам, че голфа въртле сутрин в събота при минус 10 градуса. Казвам, че стартера върто, не карбуратора. Да, стартера, добре. Аз много му ги разбирам, ама толкова да си бези. Обаче виж каква прическа съм обърнали. Съжалявам, това е толкова скандал, не мога да продължава човек. Това вика, ама ние ги слушаме, смисъл, ние гледаме Reddit, вика. Затова завъртех ми Facebook само обратно. Еба си я като Крисмас, thanks братле за тази информация, да обявим и на стрима. Oh yes, the Mind Dream. Control и негови отбор Basically Unknown са победили 4 котви и техния капитан в плейофите на Azel Cup, не Azel Cup. Не е техния капитан, ами 4 котви и морски капитан. Добре, с награден фон. Ма това са плейофите, бе, Крисмас е. А после какво се случва? Дайте по се клипчето, претим клипчето. Да, секунда. Ето го клипчето. Така, овче и човек направо. Добре, поражаваме нататък. Паузинг и нова. А паузите в матчмейкинг игри, в игри, в които сте влезали след Q, нали, като сте се пуснали Play Now, и вече имат countdown преди да се... преди да... какво? Чакай, къде го гледаш? Pausing in matchmaking games now has a countdown timer before initiating pause. Предполагам, че това е примерно, цъкаш пауза и примерно да, има... след 5 секунди ще има да, пауза. Да, да. И ти го обяснява това с големи червени букви. Какво е това? Това е много интересно сега. Това е също много интересно и много важно за това. Че са били фикснати някакви ефекти на магии, които се виждат в Fog of War. Това е важно наистина. Случва ли се да се примерно цъкаш върху Рушан братле и да виж вътре как летат някакви работи, чуват се някакви дрънчанята. Не ми се е случва да ти кажа честно. Аз мисля, че съм го виждал на тясно. Нашите зрители ви казвате пичове, дали ви се е случвало, примерно, мисля, че това си е реален
реален проблем. В смисъл, можеш да разбереш другия отбор дали прави ръчен или не, само като ховърнеш, нали, върху, като си сложиш екрана, нали, върху ръчен пит. Без по това дали има някакви анимации вътре, дали си чува някакви... Щуроти. Щуроти, да. Да, братле, така е. Имаме информация за Dota Pit, между другото. В петък ли почва, какво? Да, така изглежда. Паси маунт. Така изглежда, това е чак на 16. Най-после да имаме някаква информация за този пит. Да, човек, трябва да видим някъде да поразсъкаме, но като гледам, това е от 21 часа. Само искам да видя този матч, от колко часа ще... За това пак няма... Еми, двата матча, които за сега са обявени, са Ninjas in Pyjamas срещу Fire Dota и Team Tinker срещу Virtus Pro Power. Единият от 17, другият от 20... Един от 17, другият от 21 часа, но това предполагам е... Централно европейско време, така че съответно 6 и 10... наше време, което е много тегло, защото петъка в това време, ама както и да ще измислим нещо. Добре, дай продължаваме нататък, малко остава. Да успеем и да се опитаме да го затворим този подкаст днеска. Да. Опит. Финален пуш, момчета. Правим го. Какво е това сега? Move the kill text war. Значи по-ниско вече на екрана ще ви изписва текста за това, че сте били някой. Сте го изгаврили. Батко, ти е луди ли са? Голяма промяна си е това. Батко, чакай. Дай нататък. Чакай. Move the kill text war so it does not get blocked by the... Батко, ти е луди ли са? Смисъл? Както е. Fix the courier sometimes failing to deliver items if they deliver... Еми, това е бък на куриера, който се случваше, купуваш някакъв предмет, натискаш копчето hotkey, който ти е да ти донесе предметите и той идва без да вземе обаче предмета и просто идва празен куриер до тебе. Да, тъп куриер. Тъп бък, дава ме оправено това. Mm-hmm. Значи нетворта вече се апдейтва след убийства на герои, а не с дилей, което е бомба. Бати, това е за нас е най-доброто. Dream, брато. Това за нас е като коментатор е най-доброто. Outclicking now works on enemy buffs, това също е готино. Това също е яко. Да, да кажеш кой какъв бъф има. Във всеки патч подобряват малко по малко тази система за лесна комуникация чрез аута, защото в крайна сметка доста голяма част от времето ти искаш да можеш да говориш с твоите съотборници в пъбовете чрез най-малкото усилие и най-бързите, нали, така комуникационни варианти. Така че това е, нали, много, много добра промяна според мен. Няма нужда вече да се звериш да им обясняваш. Е, ало, примерно, той има double damage. Внимавай. Wow. Ти сляп ли си, не виждаш, че свети целия си мере? Ао! И така нататък. Не, нали, примерно, ако не го е видял, но няма да че. Replace now start recording only after players have finished loading. Добре, хубаво. Значи реплей. Това е интересно, че реплеите ще започват да се записват след като всички играчи са влезнали в играта. Много интересно. Така. Батко, това трябва да го покажа на стрима, само да довършиме тук. Да, когато съката слява копче върху минимапа, така не се игнорират първите 0,2 секунди. В смисъл, преди е било така, че като цъкнете и първите 0,2 секунди, то е много сериозно се усеща. Не ви... Това се усеща, между другото. Ви игнорира, нали, това цъкането. Една пета от секундата е време, което абсолютно мога да усетиш като реакция. Mm-hmm. И вече няма. Директно цъката на мини-мапа и моментално и веднагически се озовават точно там, където желаете. Mm-hmm. Бом. Yes, какво е това? Някаква команда е вкарана за дебъгване и анализ на... на това... За да гледаш... Питове, какво са използвали, да. По какъв нет и така нататък. Да. Това може по принцип... Това изглежда полезно. Това изглежда полезно, но всъщност...
ако няма го ползва. Най-вероятно да. Освен ако в някаква много тегла ситуация там се припокрият анимациите и никой не мога да разбере точно кой как, какво е вкарал. Примерно. Е, глупак, аз крах първи хекс, не, аз крах първи хекс. Искам да погледнеш, хекс. Да погледнеш това долното, братле. Fix the heal troll priest in the small camp, sometimes not moving when the rest of the camp was pulled by taking damage. The Dream! Това е, фикснали са пичове тоя скапан трол, който трол прист. Ама това беше много яко по принцип. Бате, не знам. Даваше значи, това е то камп, който... Окей. Това е то камп, който не можеше да го пулнеш, ако ги удариш. Трябваше да отидеш до тях. Той е с трола, който хилва всъщност. Това с пръчката, дето жуп и хилва. Ако сега няма проблеми да ги демиджнеш и да пулнеш кампа, преди имаше проблем. Не можеш да демиджнеш кампа и да ги пулнеш. Не, кура беше, че ти го пулваш, братле, ама пулваш само двамата да, е, да, да, това е, не мога да пулнеш самия камп. Ти по принцип мога го пулнеш, братле, защото ти си там дърпаш си и криповете идват и почваш да си бият, но не мога да стакнеш. Там е големия, голямата драма с този камп. Mm-hmm. Иначе ти дърпаш тея другите трочета и така, не е проблем. Да, да, така е. Така, какво е другото? Така, Fixed Wound Reads, Bears, Necronomic Warriors, Not Giving Kill Credit. Когато използваш некро от мечката и Necronomicon Warrior-а убие някой таргет, не е давал убийство на Лондроида, вече това е фиксното. Hashtag Londroid Things. Да, точно така. Интересно. Fix an issue with neutral creeps and trotion becoming idle and silenced. Това забрахме да го кажа. Да, да, нещо като сайленсните неутралните крипове и те се чуват какво правят. Или Рошен. Те по принцип са толкова слаби, че с бой нищо не мога да ви направи и вие докато ги удрят и те ви псуват само вратле и като ги сайленснат и оттам нататък играта за тях свършва. Край? То край. Кома направи ти ва? Това си сайленс човек, това ти ли си е? Не, това си съм, бе. Това той ли е? Це тая, аде то са... Какво е това сега? Added all sound directories to the whitelist. Неква тъпотия. Никой не го интересува. Това не знам какво значи това е. За някакви адони върто. Да, и някакви абилитета са били пренаписани, така че малките русначета да им е по-ясно какво пише на тях. Уу! 6.83C! For the win! Вау, the dream! Това е the dream просто. Какво имаме? Да, с Dotpit малко ще приказваме именно, че това... Че е да пусна това, което исках да пусна всъщност. Пичове... Не е това. Не е това. Ето това е. Знай, какво е това? Понеже това, идва... Вирус. Не. А, чакай, за кое говориш? Valfour, 100% да, honest. Да. Пичове, ето това е... Да. Картички за Свети Валентин, ако имате приятелка или приятел, да му пратите такава картичка за Dota. Има с Лода, Eternal Wave. Линка го има в чата, който така... Да, ето чат. Който гледа ето. Вода... А, ето го. Имгур. Да, който гледа Вода, мога да си пренапише просто ей тоя линк, защото ще забравя да просто да го ладна в самия вод. Така че... Да, ако искате, мога да си ги вземете. Има някакви много скандални. И... All this ice, but you still melted my heart. Има let you finish second. I'm gathering my heart to you. Да, и така, в общи линии... Че да смениме... Oh, fuck! Това, чакай това! Какъв е тоя косплей на... Годс, брато! Бац, Годс, кога го направи тоя косплей? На... Защо не съм видял? Да съм и три, братле. Това е много отдавна, братле. При два месеца някъде. О май гад. Това е положението. Добре, скандално. О, чакай, за малко я забравя най-важното, братле. ОМГ. Пичове, чакайте да сме на скрина. Ще дам само линк преди това в чата. Пичове, погледнете този, как се водиш това, интерфейс. Това е много важно, да. Много, за малко да забравяме да ви го покажем. Погледнете този интерфейс, пичове, това е фенмейт интерфейс, който изглежда скандално добре. Разбира се, има нужда от
Малко... Мене ми беше странен малко, братле, ама така, после като го погледнах и... Нещата ми излежда. Въобще ли, ето тук са картинките, така на така, обаче просто ще боцнем едната картинка и ще ги разсъкваме нататъка. Ето това ти е... Welcome screen-а, тук различните апдейти, които имаш от дотата, приятелите ти, тук да търсиш матч отгоре, където ти е този меч. Другото е вече като търси матч, като сте в парти, чата, който се появява тук, с който мога да си пишете с другите хора. Не, бе, не, това е такова, бе, това е fanmate Christmas, така че... Christmas потвърдено е, че е fanmate, няма какво да се потвърждава вчера, няма какво да се потвърждава, от вчера е новината, да, но днеска е нашия подкаст, така че новина, която е от вчера за подкаста ни, който е днес, е доста актуална. В общи линии някакъв пич се е постарал, направил е нещо такова. Изглежда много добре. Тук мога видите различните гейм сеттинги отново. Френд листа, как се показва. Френд листа е разделена да секции. Има търсачка. Няма да го одобрят. Никога няма да го одобрят. Да, със защото, сигурност. Но... Защото прекалено малко място е отделил за шапки. О, да. Няма шапки. Има само едно място за шапки. Погледни шапките, обаче по колко добър начин се представят тук направо целият сет, така имаш някакво като едно превю на... На него, абе, много готин изглежда, в смисъл няма какво да се лъжиме, просто пича наистина се постарал много. Да, много хора не го ето примерно Казана казва, че сега е по-добре. Ами, братленце, мене това лично ме кефи 10 пъти повече. Сегашния интерфейс, който е на дотата, ми се струва мега неефективен и просто някак си устарял. Устарял ми се вижда, определено не изглежда изпипан. Но ето тук... Пик фазата също изглежда много приятно. Чата, пак картата си имаш, която ти е дадена. Харесва ми това, че ти е в прозрачен хъда, братле. Да, изглежда, чакай само да стигна до самия хът ингейм, който е. Бате, как я поддържаш тази бърда? Ми не знам дали да направя... Не, няма да направя точно реклама, чакай ще смена сцената за малко. Днеска за първ път се доверих на някакви хора и си купих е това нещо, което е някакво, не знам, лосион или нещо такова за брада и ще пробвам. Обикновено нищо не си правя за брадата, ама този път реших да направя нещо, да видя дали ще има ефект това. А това може, примерно, ако си някакъв много надъхан да си моднеш дотата, въртле да си играеш с нея така. Нямам идея, предполагам, че може, но не знам. Наистина не мога да кажа. Ето тук Single Draft интерфейса мога видите, ето го ингейма. Значи това за мен е което е най-якото е ингейм интерфейса. С малки промени отгоре по... Ето тук по самите герои както излизат, начина по който се появяват. Мисля, че то интерфейс е 200 пъти по-добър от сегашния. Партле, не знам. Седи прозрачно, супер минималистичен е, дава ти огромен вижен върху всичко, предвид факта, че нямаш неща, които ти достигат до средата на монитора върто. Така че не знам, за мен е доста по-добре. Хем е хубав, да, хем. Еми не, някаква добра идея, някаква добра насока е към посоката, в която мога да работят в. Да. Да, бе, як, в смисъл... Хубаво е да можеш да си го избираш това нещо. Да, е 100%. Нали, сега колко е хубаво, въпросът е колко хора биха му си скефили, за да го пуснат като шапка, братле, Valve. Представя си! Това ще е много тегаво да се имплементира, братле. И ще е доста скъпо. Ако наистина го пуснат, братле, ти нормален си, не мога да го пуснат да се продава. Що? Защото е безсмислено това. Да си купуваш, братле, за някаква някакъв фичър на играта, братле, който може да ти... на практика това може да повлияе на твоята игра и на това какво в играта. На практика да, братле, така е. Всичко друго, което си купуваш от шопа, не може, но това, братле, може. Значи няма да го сложат по този начин, братле, със сигурност. Да, вероятно. Но е хубаво да си мислим за това, че все пак по някакъв начин мога влезе. Не, има много мрънкане в последно време в Reddit-а за това, че интерфейсът в играта е ужасен. И според мен е... според мен е това мога да го направят при положение, че не е свързано с управление на сървърите. Да. О, не мога, човек. И
Така, добре, това е за, той, за интерфейса. Доста е як, както видяхте. Има своите добри страни, има своите така, странни страни. Дали ще случи, дали няма случай, предстои да видим. От, братлен, да бе, ама не, няма да го слот така. В смисъл, не мога да го пусна да се продава. По никакъв случай, Крисмас. Какво става да си говорим за, за e-sport сцената, а? Ми айде малко да споменем e-sport сцената. Ние като цяло поговорихме за това най-основното, което беше. Да, те пичагите от Big God Burning и Жало 8 вече са си намерили отбори. Да, и ROTK най-вероятно. ROTK по къде ще ходи? Сидек. А Жало 8? Сидек. Не, Жало 8 е в LGD. А Burning? В IG. IG. IG заедно с Чуан. Така ли? Йеп. А. Те са се разцъкали там, добре. Това като гледам в Liquid Dota, някакви измислени, някакъв отбор Team Fire, дето... И тия са американците. Да, за нищо не става, братле. И има някакви хора там, които са се разместили. Все ще кажа нещо какви. Да, много интересно е станало. Ай, с Майк и Фокт излизат от Fire, Demon и 7 fucking Met. Какво от Demon? Да. И 7 King Met. Влизат в Team Fire. Да, Seven King Met, който не знае всъщност това е fucking Met. Не е ли французи това, бе? Да. По принцип. Нещо такова, да. Ами, бате, какво значение има къв? Е, няма да му разбира, той ще говори така, Франце. Parle vos français. Excuse de tawar. Аз знам няколко неща на френски, нали сестра ми учи френски, бро, той знам. Така ли? Да. Жусуи. Вау. Какво значи? Аз съм. Вау. Вау. Жумапеле, моето име е. Вау. Или аз се казвам. Нещо такова. Фак демо, братле. От приятели, брато. Бокук. Пегасъс, брато. Имаше по-ма време, да, защото нали беше от Liquid, брато, и си беше сменил ника на Пегасъс. Да. Да, защото нали Liquid са такива някакви аватари, им е кон, брато, и той някакъв... Пасите, така че. Така ще дачам. Да, бе, не, ще го... Много ме дрази, ме. То аз просто съм супер разочарован, че си е намерил някакъв отбор отново. Така че... Нищо лично на пичовете, ама този отбор се надявам да не изкара много с демо в него. Не мога човек, ме, много ме дразни то. В смисъл, гледал съм от два пъти стрима и двата пъти след 5 минути почва да се базика с своите хора, да фидва куриера, да рейджва, някакви такива работи. И си викам това нормално поведение ли на такъв играч и просто... Абе, братлен, си ти къде го видя това за предстоящите мачове от Dota? Даде ми го Christmas BG за... Абе, че ще дам линк направо в това. Супер, супер. Е, да го видя. Чата. Пичове, само да ви спомняме много тънко. От петък, явно, започваме да коментираме Dota Pit турнира. Когато имаме свободно време, защото ние... така. Събота и неделя няма да стане. Няма събота и неделя, няма как да го направим. Защото точно тогава се припокрива с геймничета, доколкото... Да. Доколкото ми става ясно, но когато сме свободни и когато имаме възможност, за вас ще има стрим, който ще фичерва Dota Pit игрите. Имаме възможност за икаса, имаме билетче, благодаря на вас, благодаря ви ядски много за което и ще имаме възможност да се насладиме от първо и единствено число на така, скандалите игри на Admiral Bulldog срещу Alliance. Това ще бъде много интересно, това ще бъдат много интересни игри. И ми се струва, че Плодонгерин, ако... Ама чакай сега, Team Tinker, а те са в различни такова групи, бе. Няма значение, ако продължат, което е малко вероятно и за двата отбора. Еми я да видим, добре, чакай да видим какви са такова двете групи и кои, колко човека, колко пичове. 6 човека са в група, ми се струва. 6 са, по 6 отбора, не човека са. Добре, света. Групова стен, invite teams, бла бла бла. Най-добрите 5. Значи,
кой е най-слабия отбор според тебе в двете групи? Аланс. Стига глупости. Какво стига глупости? Какво? Аланс ще излязат, бе. Бат, ти учи никакъв шанс. О, в група Б... Алайанса в група с Secret, Empire, Virtus Pro, Hellraisers и Vega, братле. Добре, Empire, Vega или Alliance? Батко, ти бутли си Алайанса 0-5 в тази група, братле. Стига, бе. Все пак все още имат Лода и Enter Godmap, нали така? Еми, да бе, имат ги, брато, и Аки, ама няма значение. Споко, ще го правят нещата, няма страшно. Струва ми се, че поне една игра ще вземат, бе. Не мисля. Добре, защо си толкова черноглед, братле? Ми, защото лайнъпа им е лайно, брато. Сори, ама не се получават нещата така, както искат. С кои играха? С Мизър ли си сега? С Пайкат и с Никола. А, какъв по то Никола? Някакъв нов. Но момчето се справя добре, братле. Смисъл... Не, те като цяло, проблемът е такъв, всеки се справя добре, обаче от отбора нищо не става. Буквално. Ама много сериозно. Утършит. Добре, 0-2 правят срещу London Conspiracy, върто. Аз съм 100% сигурен, че някакви отбори като Бансуар, Челошо и така нататък от българските ще бият, ще успеят London Conspiracy да ги бият 0-2, върто. Много се зле аванс в момента. Добре. Другото нещо. Пичове, ние не знам ли си спомнят, обаче си говорихме миналата година в един от нашите подкасти, ако сте ги гледали, за пренасищането на сцената. Определено след началото на тази нова година Dota 2 Asia Championship просто много добре се беше позиционирала като турнир и в времето и в мястото просто много добре си така бяха мислили нещата и като че ли хайп около целият този турнир беше супер огромен, компендиум им гръмна и изключително така страхотен турнир, на който ние с вас, разбира се, се насладихме изцяло и аз бях доволен. Аз съм доволен от турнира, не знам за тебе. Турнира беше много як, братле. Турнира беше много як, накрая ги бихме китайците с 3-0. Знам, че не беше европейски отбор, ама поне не бихме ги на те. Да, си ги приемам като европейски отбор, шум са не китайци, значи... Еми, добре, лудница. Всичко е токи жици. Американците бих китайците, нали знаете това за тех, за американците най-голямото. Те в момента ги... Направо са ги посрещали летището с курви и бел. Знаете, не са ги оставили да висат чето от тим. Не, никакъв шанс. Само Сумаючо, нали, той горкия печагата и момчета, аз съм малък. Какво да правя? И те, на тебе само две курви тогава. Абе... Света. Знаеш ли, така, понеже се заприказахме вече към приключване на това. Не, за първата, за другата среща не сме говорили. Кога другата група Firebird, то са последни, това е. Да. А какви сте Ninja си Pijamas? Това са... Era имаме там. Да бе, La Jones, брато. Ape Mother. А, да бе, да, верно, че са La Jones те. Да, окей. Okay. Бившите La Jones, които... или Fire? Ама Fire са... Не, брато, знаеш. Fire. Шо е, Fire са последни. Jimmy Ho? Не, въртле, си са Fuck Jimmy. Fuck Jimmy, въртле. Джимми Хо. Джимми да Хо. Добре, ху. Те са последни. Само учи зръчна си играчка. Пичове, помоля някой от вас за една услуга. В смисъл, това е съвсем сериозно. Понеже, както знаете, от днешното предаване ние вече имаме нови спонсори. В лицето на HyperX. Дали ще бъде възможно е така да направим, да се въртнем с моя приятел Нюк? Или направо да свалиме слушалките, или как да го направим, въртленце, така че да ги шоукейснеме и някой от вас да ни удари един скриншот, е така на тия слушалки. Ама при това в чата трябва да напишете сега ще го копирам от някой от нашите гивлои, въртле. Слежа се, HyperX и това е. Чувате, къде си един сниф. Да, много ще ни помогнете, просто искаме да ни направим добро впечатление на пичовете, за да ни дадат точни неща и се респективно да си подобриме, нали, качеството на стрима и на
на кастовете и така нататък. И ако може, между другото, някой от вас да каже някакъв фидбек, как се чуваме тази вечер? Преди факта, че сме с нови слушалки, сетъпа за нас е по-различен, дали има някакви проблеми от наша страна? Моля ви се, споделете дали има някакви, дали има някакви грижи. И това, което казва Нюк, ако може... Значи, най-да дрим ще е просто, ако... Асене, не ми викай sell out, защото знаеш, че трябва да има леп на масата, въпреки че... как е? Така да, sell out, boys! В смисъл, съвсем сериозно, пичове, знам, че това е малко някакво странно да го искаме от вас, но... просто разбирате как работи днешния свят и ще сме ви много, много благодарни, ако има възможност да ни... да ни... Е това, което написа Нюк. Ако може да го копирате, да го копирате и да го поспамите малко в... Frostmore, в Hitbox няма как, братленце, да стане работа, защото аз там стримам с лично моя микрофон, тето го фаща от OBS-а и трябва да му сложа буз, брато, в самия... Да, абе, устига това. Това е друг въпрос. Е така, поспамете го това, нали, ако не ви е проблем, пичове, това HyperX и някой да направи един скриншот на чата заедно с... Е така, се въртнеме. Примерно, Ники, я ми стрима дали добре се вижда, братленце. Да, защо ние да не направим такова на чата? Не, на чата ние мога да направим, да. Стрима, какво? Вижда се супер. Не, така като се завърта върто, дали се вижда добре логото. Ми, чакай, не. Да, бе, знам. Благодаря ви, пичо, леле, пичо, вие сте най-големите, смисъл. Няма какво да се иска повече от вас, просто ева, респект на Макс, на 200%. Аре, братлен, се ли апдейтна вече? Толкова ли е голем дилея? Какво правиш, бе? Ти откачен ли си? Нищо не се вижда така, бе, брато. То, защото е с черно. Еми! Хайпер с най-добрите верални. Whirlpool са най-добрите перални. Аз съм фен на горение. Да, какво? Аре, бе, кажи, вижда ли си това, кое го прави? Всичко е супер, бе, много яко. Чакай, ето, print screen. Чакай. Чакай, push. Абе, много бързаш, бе. Некой наприлини скриншот. Да, бе, пичове, некой е така, ако може, чай, е така, как съм се въртнал. Не знам дали се виждам, е така, да ударите по един скриншот сега на това, което се вижда в нашия чат и да го метнете някъде, ще сме ви много благодарни. Дано се вижда. Не, идея. Вижда се ли, не се ли вижда? Да, бе. Смисъл. Баси, пичове, вие сте най-големите, смисъл. Да, помагате ни, братле, сега ние ще... Това е идеята, просто да ви направим добро впечатление, да потекат, братле, корпоративните пари към България и ние после ще имаме шанс. Да, пари дали ще има, дали няма да има, не е ясно. За сега само с гир ни спонсорират, но пак е нещо, така че... Да, трябва да изкажем нашата благодарност. Някой направи ли скриншот? Направи ли скриншот някой? Това се... Къде да ви го пращам то? Що се зарматаме храни толкова много? Frostmore Hunger, братле, качи го в Имагура и просто дай един линк тук. А защо Имагура му викаш? Що? Какво значи това? Имгюр. Да не биде Имгюрл. Какво значи... Еми, виж как е това, братле. Това е много урок, браво. Ей, дева, шо не се виждаш Иваня? Вау, това е на Dreamer то. Вредния ще шопнем отстрани чата. Не, остави го чата, бе. Чата ще го скриншотнем отделно. Нали ти си направил пуш? Да, бе, братле. Значи това е на Dreamer то. Така. Ооо. Със зърмаш. Хейтваш, брато. Why you hate me so much? Вие даже се оплаквате. Със дърма не се оплакваме, братленце. Просто споделяме, че получаваме gear спонсоршип от пичовете, а не финансов спонсоршип.
което, нали, съвсем, съвсем стандартно и съвсем логично. Ако са доволни от нас, ще има и денги, денги, денги. Но за сега не са доволни така спочва, от нас. Така се почва, да. Общо. Да, Енигма, братленце, мерси, получихме твой линк, благодаря ти много за което. Ама чата... Абе, нищо е, спокойно е, спокойно е. All good. О, ето, ето, това е, това е истината. Така. Запазвам и тия работи, благодаря ви, пичове. Но... Вижте, даве, даве, видяхме го, бе, видяхме, да, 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 там. Еми, това е което и такова. Добре, пичове, смисъл наистина супер много, това, това час и 40 минути, омага, омага. Нагласихме днеска, бе. Това е, не, това малко, е... Ама ние ще го раздробим, ако искаш. Бате, нищо няма раздроба. Не, бе, пиш, ще дадем линкове, братове, долу в това, в дескрипшена. Да, да, таймстампове. Да, това, това звучи продавам. Его, его и с чата, с всичко. Е, това е истината, брато. О, ево, братлен. Хай, перестай, фитне перални. Ево, ево, пичове, мерси. Мерси много за което. Е, ще имаме време днеска да поразцъкваме малко дотенка, бе. Каква дотенка? Аз се чувствам като... Не, бе, аре, аре, поне днеска да поиграваме, не знам, ще... Ще видим. Днеска да играем, никога няма да го направим. Ни, най-вероятно. Добре, пичове. Супер много ви благодаря, просто страшен респект от нас за вас. Изключителна благодарност, че продължавате ни съпортвате, че по такъв начин се раздавате и успявате да ни, да ни зарадвате. Абе, за какво си го дръска? А, това ти е добре, браузър. Ху-ху. Така че, наистина, отново страшен респект. Мерси много, че бяхте с нас в... този 21-ви поред епизод на нашия скромен подкаст. Ще трябва да поприключваме сега, поговорихме си за... Алея Зон ни е 5822, продава Ford Model 1.8 TDI. Алай Зон, мисли, че те е това, ама айде. Алея Зон ми... значи, Алея Зон ми ще ти разкажа една много интересна история, братле, за един мой познат, който, който вече не живее в България. Конкретният персонаж една вечер ми го разказва това нещо. Бил се много бил направил с някакви различни субстанции. Сега няма да... Не влизай в подробности. Това какви, но знаете, че са от забранението. Да. И толкова се бил направил пича, че си карал колата и в един момент спирал точно. Ама той е някаква разръкана Шкода, човек много дърт. И си кара колата и по едно време колата му огаснала. И по, когато погледнал надясно е така и видял на Дин. Това е една фирма за... Това е фирма за такова. За... Вторични суровини. При което му стъква някаква идеята, че Господ, Господ му е пратил тая случка в момента, че да му свърши бензина точно или да му сгасне колата точно пред Надин. И... Там какви са били в колата, ви се знали, до Буталия, до вътре взели 300-400 лева за колата за скрап и ходили и ги спили и ги издрусали, брато, за един час и това е. Он е си купил кола в пичагата и вижте докъде вод на наркотиците никога не дете. Да, смисъл, моля ви никога не че да прекалявате, никога не използвате наркотици. И двете. Повече ползва. Да не го прави. Пичове, наистина по-време да приключваме, защото тук ние... излизат извън всеки граници вече нещата, които се сипат от нас. Да. И така, това е положението. Живи здрави. Да. Мерси отново, че бяхте с нас, пичове. Респект, благодаря ви. Ще се видим отново с вас съвсем, съвсем скоро. Тия дни направо, може би, петък за Dota Pit. All Eyes on Me, в смисъл на тебе, All Eyes on Me, е като брата верата. По принцип, не знам на тебе как Господ ти праща съобщения, но толкова трябва и 8 TDI. Не знам, ако я, да, в смисъл, това мога да ми е баща според мен. Добре, anyway, наистина, смисъл,
мисля, че, че е по-добре да, да приключим до тук. Чао на всички, бай, респект. Нали, как че... Много ви благодарим, пичува, че ни се интересуват и гледате нашето предаване. Благодаря ви абсолютно адски много. Ще се видим следващия. Да, бай.